Присъдата, когато сигналната сирена замлъкна и касапина спря с кърцане. Те пъхаха в него прясно изпрани чершафи от частната болница. Елият в далечния край. На всеки 5 секунди машината ги изплюваше сухи и почти изгладени от към страната на Томи и Чарли. Те трябваше да ги хванат, да ги сгънат и да ги натоварят в количката, покрита с чиста кафява хартия но Томи Уилямс само стоеше в тренчен в Чарли Латроп и ченето му висеше до гърдите. Той стърчеше сред купища чершафи, които пристигаха чисти и вече събираха цялата кална пода. И в пералнята за мокро пране гъмжи от мръсотия. Отговорникът за този ден Хомир Джесъп дотърча и наведе глава насам и натам под машината да я огледа за авария посъветва Чарли като човек, който е щупил повече глави, отколкото навярно би могъл да преброи, ако не беше тук. Как каза, че е името на този учител по голф? Куентин, отвърна Чарли, сега вече целият сконфузен и притеснен. По-късно каза, че момчето било бяло като платно, Глен Куентин мисля. Във всеки случай нещо такова. Хайде сега, хайде сега, ръмжеше Хомир Джесъп и вратът му се зачерви като гребен на петел. Поснете тези чершафи в студена вода. Поснете ги бързо. Бързо за Бога вие. Глен Куентин, о Боже! Произнесе Томи Уилямс, само това успя да каже, защото Хомир Джесъп, този най-малко мирен човек, стовари палката си за тухото му. Томи падна така зле на пода, че си щупи три предни зъба. Когато се събуди, беше в изолатора, осъден на самота за една седмица. Пътуваше с товарен вагон в знаменития влак на сам Нортън, зърно и отводняване. Получи и черни точки в личния си картон. Беше в началото на февруари 1963 г. След излизането от изолатора, Томи Уилямс обиколи 6 или седем от дългосрочните и чу от тях същата история. Аз бях един от тях, но когато го попитах защо се интересува от това, той премълча. Един ден той отиде в библиотеката и изтърси на Анди Дюфрен адски куп сведения. За пръв и последен път, поне от времето, когато се приближи до мен за плаката с Рита Хейорд като дете, което купува първия си пакет Троянс, Анди загуби своята невъзмутимост. Само, че този път изгърмя напълно. Видях го по-късно същия ден. Приличаше на човек, стъпил на края на служебното гребло, който сам се е ударил между очите. Ръцете му трепереха и като му говорех, не отговаряше. Преди края на този следобед той отиде при Били Хенлон, главния надзирател тогава, и оговори за следващия ден среща с директора Нортън. По-късно ми каза, че цяла нощ не мигнал. Само слушал студения зимен вятър да вие навън, гледал как лъчите на прожекторите минават отново и отново, оставайки дълги разлюлени сенки върху циментовите стени на клетката, която наричаше свой дом още от времето, когато Хари Труман беше президент, и се опитвал да мисли, че всичко е свършило. Каза ми, че Томи сякаш е направил ключ за килията в задната част на мозъка му една клетка като собствената му килия. Само, че вместо да държи затворен човек, тази клетка държи затворен тигър и името на тигъра е Надежда. Ключът на Уилямс отключил клетката и тигърът излязал от нема и къде, за да поскита мозъкът му. Четири години по-рано Томи Уилямс бил арестуван в Род Айланд, когато карал кола на тъпка на скрадена стока. Томи издал съучастника си, прокурорът направил жест и той получил най-леката присъда 2 до 4 години, включително времето на предварителното задържане. 11 месеца след началото на присъдата, старият му сакафезник получил билет за навън и при Томи дошъл нов човек на име Елуот Блач. Блач бил вкаран за въоръжен грабеж и отлежавал 6 до 12 години. Никога не съм виждал толкова напрегнат човек. Каза ми Томи, човек като него не може да бъде крадец, особено с пистолет. При най-малкия шум подскача цял метър. И този човек да стреля, не ми се вярва. Една нощ едва не ме задуши, защото в нашия коридор някакъв тип удреше по решетките на своята килия с тенекия ноканче. Живях седем месеца с него, докато ме освободиха. Отлежах си наказанието знаеш как става. Не мога да кажа, че си приказвахме, защото всъщност не говорехме, само слушах излиянията на Елблач. Той води разговор с теб. Плямпаше през цялото време. Не си затваряше устата. Ако се опиташ да вметнеш дума, той размахва и умрук срещу теб и пули очи. Минаваха ми студени тръпки, когато се сърдеше беше едър, висок човек, почти плешив, с зелени, дълбоко хлътнали очи. Господи, надявах се да не го видя никога. Нощем беше като дърдореща дупка. Къде е расал, От кои приюти бягал? Къде е работил? Какви жени чукал? Как играл на зарове? Аз само го оставях да меле. Мутрата ми не струва много, но не бих я сменил с неговата. Според него той е обрал около 200 предприятия. Не можех да повярвам. Подскачаше като фишек всеки път, когато някой пръдне по-силно, но той се кълнеше, че е вярно. Сега слушай ред. Познавам момчета, които правят удари след проучване, но още преди да науча за този учител по голф, Куентин, помня как си мислех, че ако Ел Блач някога обере, моята къща и аз разбера след това, щях да се чувствам най-щастливия кучи син, който все още е жив. Можеш ли да си представиш какво ще стане, ако той тършува в спалнята на някоя жена, а тя се закашля на сън и се обърне рязко. Тръпки ме полазват само като си помисля нещо такова, кълна се в майка си. Каза, че убивал и хора. Хора, които му правили мръсно. Поне така разправеше и аз му вярвах. Приличаше на човек, който може да убие. Беше толкова напрегнат да го еба. Като пистолет с запънат ударник. Познавам момче, което има специален полицейски Смит Енд Оесън с запънат ударник. Не го биваше за нищо, освен да си начешеше езика с него. Спусъкът на този пистолет беше толкова лек, че можеше да гръмне, ако това момче, Джони Калахан се казваше, надуеше до дупка своя грамофон и сложеше пистолета върху една от колоните. Такъв беше Елблач. Не мога да го опиша по-добре. И никога не съм се съмнявал, че е очистил някои хора. Една нощ тък му щеше да каже нещо, го попитах, кого си убил. Като шега, нали разбираш? Той се засмя и рече. Един тип лежи в мен заради ония двамата, които пречуках. Бяха един мъж и жената на ония, който е осъден. Промъкнах се в тяхното гнезденце и мъжът взе да ми се дърли. Не помня да ми е казвал името на жената. Продължи Томи. Може и да ми го е казал. Но в Нова Англия Дюфрен е като Смит или Джоунс в останалата част на страната, защото там има много фамилии Фрокс. Дюфрен, Лаве, Уелет – Пулен, кой може да запомни Фрокс. Но той спомена името на човека. Каза, че името му било Глен Куентин и че бил голяма клечка, голяма богата клечка, учител по голф. Ел твърдеше, че според него имал пари в къщи, може би даже 500 долара. Много пари бяха тогава, рече ми. Попитах го, кога беше това? а той – след войната. Веднага след войната влязал и направил удара, но те се събудили и оня тип му създал неприятности. Това ми каза Ел. Може човекът само да е захъркал, така аз си мисля. Както и да е, Ел каза, че Коентин завъртял жената на някакъв отчаян адвокат и са тикнали адвоката в държавния затвор Шоушенк. После избухна в оня ужасен смях. Господи, никога не съм бил толкова щастлив, колкото когато си получих документите за освобождаване от това място. Сигурно се досещаш, защо Анди беше малко замаян, когато Томи му разказа тази история и защо искаше веднага да се срещне с директора. Елу от Блаче излежаваше присъда от 6 до 12 години, когато Томи се срещнал с него преди 4 години. През 1963, когато Анди научи всичко това, наближаваше време да излезе, или пък вече е бил излязал. Той се печеше на два шиша. Единият беше мисълта, че оня тип е още вътре, а другия, че е отлетял като вятъра. В разказа на Томи имаше известна непоследователност, но няма ли я и в истинския живот? Блач казал на Томи, че човекът, когато изпратил в затвора, бил някакъв отчаян адвокат, а Анди беше банкер – но това са професии, които необразованите хора много лесно бъркат. И да не забравяме, че вече са минали 12 години от времето, когато Блач е чел извадки от процеса до момента, когато го е разказал на Томи Уилямс. Той казал на Томи и това, че задигнал от туалетката на стиснатия Куентин над 1000 долара, а полицията съобщила на процеса, че няма следи от кражба. Имам няколко въпроса по този пункт. Първо, ако задигнеш парите и човекът умре, как можеш да кажеш, че нещо е откраднато, освен ако някой друг ти каже, че там е имало нещо? Второ, кой може да каже, че Блач не е излъгал за част от станалото? Може би не е искал да признае, че е убил двама души за нищо. Трето, може и да е имало следи от грабеж, но или ченгетата не са ги забелязали. Понякога те са доста тъпи. Или съзнателно са ги прикрили, за да не мътят вода на прокурора. Не трябва да забравяме, че човекът правеше обществена кариера и имаше нужда от виновен за да се шуми около него. Неразкрит грабеж с убийство нямаше да му направи добра услуга. Извън трите забележки имам и още една идея, която ми се струва по-умерена и най-добрата. По мое време, в Шошенг познавах, няколко елуд блачовци дърпащи с пусъка, хора с откачени очи. Тези юнаци искат да вярваш, че са отмъкнали при всяка лудория сума, равна на Хооп Даймонд. дори ако са ги хванали с дводоларов Таймекс и 9 долара от кражба, за което всъщност лежат. Едно нещо в разказа на Томи преведе Анди през сянката на съмнението. Блач не е убил Коентин случайно. Той го нарекал голяма, богата клечка и знаел, че Коенти не е учител по голф. Е, добре, в продължение на две години Анди и неговата жена са ходили един-два пъти седмично да пинат или да вечерят в местния клуб. Там Анди се е напивал много пъти, след като научил за жена си. До клуба има пристанище за яхти и през 1947 г. там е работил за известно време един общ работник който познал Елуот Блач по описанието на Томи. Едър висок тип, почти плешив, с дълбоко хлътнали зелени очи, човек, който те гледа някак неприятно, сякаш ти взема мярка. Този човек не е останал за дълго там, казва Анди. Или е напуснал сам, или пък Брикс, началникът на пристанището, го е изгонил. Но Блач не е човек, който се забравя. Той е прекалено шокиращ, за да го забравиш. И Анди отиде при директора Нортън. Беше дъждовен, ветровит ден с големи сиви облаци, които се носеха по небето над сивите стени. Ден, когато последният сняг започваше да се топи и откриваше безжизнени късове земя с миналогодишна трева в полето до затвора. Директорът имаше голям кабинет в административното крило, а зад директорското бюро има врата, свързана с кабинета на заместник-директора. Този ден заместникът отсъстваше. И в кабинета му работеше един затворник. Беше Сакато Момче. Името му съм забравил. Всички затворници и аз в това число го наричахме Честър, като приятеля на маршал Дилан. Работата на Честър беше да полива градината и да лъска паркета. През този ден растенията не бяха жадни и предполагам, че е останало само лъскането защото мръсното ухо на Честър лъскаше метала около ключалката на вратата между кабинетите. Той чул да се отваря и затваря главната врата, сетне Нортън казал. Добро утро, Дюфрен, с какво мога да ти помогна? Господин директор, започнал Анди и старият Честър каза, че едва познал гласа на Анди, толкова бил променен, господин директор. Нещо, Нещо ми се случи. Това е толкова, толкова. Не знае откъде да започна. Тогава защо не почнеш от началото? Произнесъл директорът с най-сладкия си глас, сякаш казва: Хайде да се обърнем към 23-я псалм. Това обикновенно е най-добре. И Анди така и направил. Той опреснил познанията на Нортън за подробностите на престъплението, за което беше затворен после казал на директора точно това, което му разказал Томи Уилямс. Съобщил и името на Томи, което не беше никак разумно, ако се съди последващите събития, но питам аз, какво можеше да стори, за да повярват изобщо на разказа му. Когато свършил, Нортън помълчал известно време. Почти го виждам, облегнат на служебния си стол, под картината директорът чете, окачена на стената – пръстите му събрани, червено кафявите му устни подути, веждата му сгърчена по средата на челото му, 30 годишната му игла проблясва меко. Да, казал той най-сетне. Това е най-проклетата история, която някога съм чувал. Но ще ти кажа какво ме изненадва най-много в нея, Дюфрен. Какво точно, сър? Че ти си попаднал тук чрез нея. Сър, не разбирам какво искате да кажете. И Честър каза, че Анди Дюфрен, който преди 13 години се беше оперил на Байрон Хедли на покрива на завода за плочи, сега объркал конците. Е, добре, казал Нортън, за мен е съвсем очевидно, че си направил силно впечатление на този младеж Уилямс. Той е повлиян от теб, ако трябва да бъдем точни. Чул, че се оплакваш. И съвсем естествено иска да те ободри. Съвсем естествено. Той е млад и не много умен. Нищо чудно да не разбира за какво държавата те е вкарала вътре. Това, което предлагам е. И според вас не съм помислил за това, попитал Анди, но аз никога не съм казвал на Томи за човека, който работеше на пристанището. Никога не съм казвал на никого това. Дори през ум не ми е минавало, но според описанието на Томи за неговия са квартиран той и този работник. Са един и същи човек. Е, добре, тук ти се задоволяваш с малко избирателно възприемане, казал Нортън и се засмял. Фрази като тая, избирателно възприемане, се препоръчват за заучаване на хора в науката за наказанията и в поправителния труд, те си служат с тях навсякъде, където могат. Нещата изобщо не стоят така, сър. Това е твоята версия, казал Нортън, но моята се различава. И да не забравяме, че само според твоите думи такъв човек е работил в местния клуб на Фолмаут Хил по това време. Не, сър, започнал отново Анди. Не, това не е вярно. Защото, както и да е, смазал го Нортън агресивно и високомерно. Нека да погледнем това и от другата страна на телескопа, може ли? Да предположим, само да предположим, че наистина е съществувал човек на име Луд Блач. Блач, промълвил Анди, целият напрегнат. Блач, разбира се. И да речем, че е бил съквартирант на Томи Уилямс в Рот Айланд. Той има всички шансове да е вече свободен. Всички защото ние не знаем колко време е излежал там, преди да се появи Уилямс, нали? Знаем само, че е осъден на 6 до 12 години. Да, не знаем колко е лежал. Но то ми казва, че бил лош артист в Уклю. Мисля, че има голяма вероятност да е още вътре. Дори и да е освободен, в затвора ще е записан последният известен адрес. Имената на роднините му – и двете със сигурност са умряла работа. Анди замълчал за момент, после изригнал. Все пак има шанс, нали? Да, разбира се, има. Нека да предположим само за миг, Дюфрен, че Блач съществува и че е още в държавния затвор в Рот Айланд. И какво ще направи той, ако му пъхнем тази вмирисана риба под носа? Ще падне ли на колене? ще ополи ли очи, за да каже. Извърших го. Аз го извърших. Моля, добавете до животен затвор към моята присъда. Как може да бъдете толкова тъп? Промълвил Анди толкова тихо, че Честър не го чул. Но той чул много ясно директора. Какво? Как ме нарече? Тъп, креснал Анди, това преднамерено ли е? Дюфрен, ти ми отне 5 минути, не, 7. И моето разписание за днес е претрупано. Мисля, че трябва да приключим тази наша малка среща и. Местният клуб пази всички стари карти. Не разбирате ли това? Извикал Анди. Те имат формите за данъци, изплащане на помощи за безработни и някои други, всички с неговото име. Има чиновници, които по това време са били там, може би самият Брикс. Минали са 15 години, не цяла вечност. Те го помнят. Те ще си спомнят за Блач. Ако то ми даде показания какво му е казал Блач, а Брикс потвърди, че Блач по това време е бил там и наистина е работил в местния клуб, може да има нов процес. Може. Пазач. Пазач. Изведи този човек. Какво става с вас? Изрекал Анди. И Честър ми каза, че гласът му заприличал на писък. Това е моят живот, моят шанс да изляза. Не виждате ли? И няма да проведете един междуградски разговор, поне да се уверите в това, което казва Томи. Чуйте, аз ще платя разговора. Аз ще платя. Чул се шум от удари, когато пазачите го сграбчили и го помъкнали навън. В изолатора. Сухо отсякал директорът Нортън. Може би е посочил 30 годишната си игла, когато казал «Хляб и вода». И те повлекли Анди, който напълно изгубил контрол върху себе си и все още крещял срещу директора. Честър казва, че можело да го чуеш, даже когато вратите се затворили – това е моят живот. Това е моят живот, не разбирате ли, че е животът ми. 20 дни на хляб и отводняване. Това беше влакът на Анди към изолатора. За втори път му друснаха изолатор, а спречкването му с Нортън беше първата истинска черна точка, откакто се присъедини към нашето щастливо малко семейство. Тъкмо сме си на думата, ще ти разкажа нещичко и за изолатора в Шушенк. То е нещо като предразсъдъците за онези тежки заселнически дни от началото до средата на 18 век в Мейн. По това време не си губили времето с такива неща, като наука за наказанията, превъзпитание и избирателно възприемане. През онези дни не са се грижили за думите, имало е абсолютно черно и абсолютно бяло. Или си виновен, или си невинен – ако си виновен, или те бесят, или те слагат в тъмница, и ако си осъден на тъмница, не обикаляш институциите. Излежаваш си присъдата в място, приготвено от провинция Мейн. Седиш както можеш от изгрев слънце до зале слънце. После ти хвърлят две кожи кофа и остани си със здраве. Като си тръгва, тъмничарят затваря килията с решетка, Отхвърли ти зърно или парче червясало месо веднъж или два пъти седмично, а може и да те гости с един черпак ечемичена супа в неделната нощ. Пикаеш в кофата, подлагаш същата кофа за вода, а когато вали, използваш кофата за отводняване на килията, иначе ще се удавиш като мишка в бъчва с дъждовна вода. Никой не е издържал дълго в дупката, както му викат на това. 30 месеца било необикновено дълго наказание и доколкото зная, най-дългия срок, от който затворникът е излязал жив, е излежан от дърхан бой, 14 годишен психопат, който кастрирал училищния си приятел с парче ръждясал метал. Той изкарал 7 години, но е влязал млад и силен. Може и да знаеш, че за по-сериозно престъпление от дребна кражба, ругътня – или пък, ако си забравил да пуснеш суполивата си. Кърпа в джоба, когато излизаш от храма в събота, направо те бесят. За дребни престъпления, като изброените, можеш да прекараш 3, 6 или 9 месеца в дупката и ще си излезеш бял като корема на риба, с страх от отвореното пространство, полусляп, с зъби, разклатени в корените от скорбут, а краката ти ще са разядени от гъбички. Старата хубава провинция Мейн, Йохохо и бутилка Ром. Изолаторното крило на Шоушенк беше почти толкова лошо, предполагам. Нещата имат трите степени на човешкия опит, според мен. Има добри, лоши и ужасни. И когато слизаш надолу в нарастващия мрак към ужасните, става все по-трудно да разграничаваш нюанси. За влизане в изолаторното крило слизаш 23 стъпала надолу към мазето, където се чува само звукът на капеща вода. Единствената светлина иде от няколко разклатени 60-ватови кружки. Килиите имат форма на бъчва, като онези сейфове в стените, които богатите крият зад картина. За по-сигурно кръглите врати имат панти и са плътни, вместо с решетки. Килията се проветрява отгоре, но няма друга светлина, освен 60 ватовите кружки, които се изключват с главен прекъсвач в 8 часа вечерта, един час преди изключването на светлината в останалата част на затвора. Кружките са телен предпазител или нещо подобно. Имаш чувството, че ако искаш да съществуваш в мрака, тук си добре дошъл. Желаещите не са много, но след 8, разбира се, нямаш избор. Разполагаш с легло, завинтено за стената и кофа без туалетна седалка. Имаш три начина да прекараш времето да стоиш, да сереш, да спиш. Страхотен избор. 20 дни ще ти се сторят година, 30 дни, 2, а 40, цели 10 години. Понякога можеш да чуеш плъховете в вентилационната шахта. В такова положение нюансите на думата ужасно се губят. Ако може да се каже нещо в полза на изолатора, то е, че имаш време за размисъл. Анди имаше 20 дни да мисли и да се наслаждава на зърно и отводняване, а когато излезе, поиска нова среща с директора. Искането беше отхвърлено. Такава среща, казал му директорът щяла да бъде непродуктивна. Ето още една от фразите, които трябва да овладееш преди да започнеш работа в затворите и поправителните лагери. Анди поднови търпеливо искането си. После пак. И отново. Той се промени, стана Анди Дюфрен. Внезапно, както разцъфтя около нас онази пролет през 1963 г., по лицето му се очертаха бръчки и в косите се появиха сиви нишки. Беше загубил онази лека следа от усмивка, която сякаш винаги витаеше около устата му. Очите му започнаха да се взират в пространството все по-често и ти разбираш, че когато един човек гледа така, сигурно брои излежаните години, месеци, седмици, дни. Той поднови искането си отново и отново. Беше търпелив. Нямаше нищо освен времето. Беше лято. Във Вашингтон президентът Кенеди обеща да започне нова борба с бедността и срещу неравенството в гражданските права, без да знае, че му остава само половин година живот в Ливърпул музикалната група на име Beatles се появи като сила, съизмерима с британската музика, но по това време нито едно кътче от щатите не ги познаваше. Бостонските Red Sox все още на 4 години път от онова, което хората в Нова Англия наричат чудото от 67-ма, вехнеха в избата на Американската лига. Всичко това ставаше по широкия свят, където хората са свободни. Нортън го видял в самия край на юни. За какво са говорили, ми разказа самият Анди след 7 години. Ако това е натиск, не се безпокойте. Казал Анди на Нортън съвсем тихо. Мислите ли, че ще се раздрънкам? По-скоро ще си прережа гърлото. Ще подлежа на наказание като. Стига, прекъснал го Нортън. Лицето му било удължено и студено, като аспиден надгробен камък. Той се отпуснал на облегалката на служебния си стол, докато темето му почти докоснало ковьорчето с надписа. Присъдата се изпълнява и това е правило. Първо. Но. Никога не ми споменавай за пари, казал Нортън. Нито в този кабинет, нито някъде другаде. Поне ако не искаш да видиш как тази библиотека става пак склад и бояджийница. Разбираш ли? Опитах се да улесни ума ви, Това е. Е, добре, когато почувствам нужда, единокаян кучи син като теб да улесни ума ми, ще се пенсионирам. Стигнах до това решение, защото се уморих да ми вадят душата, Дюфрен. Ще сложа край на това. Ако искаш да купиш този толкова интересен бруклински мост, то си е твоя работа. Не я прави моя. Слушам по две шантави истории, като твоята седмично, само да надам ухо. Всеки грешник ме използва като носна кърпичка. Много те уважавам, но това е краят. Краят. Да, кимнал Анди. Но аз ще си взема адвокат, да знаете. Какво искаш за Бога? Мисля, че можем да го докажем заедно. Отвърнал Анди, с Томи Уилямс, с моите свидетелски показания и потвърждаващите показания на служители и документи от местния клуб, ще успеем да докажем. Томи Уилямс вече не е в нашето заведение. Какво? Той е преместен. Преместен къде? Кашман. Тук Анди занемял. Беше интелигентен човек, а трябва да си много тъп, за да не усетиш на къде бие всичко това. Кашман беше от най-слабо охраняваните затвори далеч на север в окръг Аростук. Там затворниците участват в прибирането на картофите и това е тежка работа, но им плащат голяма част от изработеното и ако искат могат да се класират за някой приличен професионално технически институт. По-важното за момче като Томи, момче с млада жена и дете, беше това, че Кашман имаше програми за отпуски. Това даваше възможност за нормален живот, поне през почивните дни, шанс да се грижат за детето си, да се любят и може би да излизат на пикник. Нортън беше надушил много добре всичко около Томи с едно малко уточнение ни дума за Елу от Блач, нито сега, нито в бъдеще. Ако не си затваряш устата, ще свършиш в тежкия режим на Томсън край живописното шосе номер едно с истински закоравели престъпници и вместо да се любиш с жена си, ще опиташ същото с някой стар натряскан бик. Но защо? Защо вие? Правя ти услуга, казал спокойно Нортън. Проучих нещата в Рот Айланд те са имали възпитаник на име Елуд Блач. Пуснали го под честна дума, още една от тези луди либерални програми, с които пускат престъпниците на улиците. От тогава е изчезнал. Анди попитал. Директорът там. Ваш приятел ли е? Сам Нортън дарил Анди с усмивка, студена като дяконска веришка за часовник. Запознахме се, казал. Защо? Повторил Анди. Можете ли да ми кажете защо постъпихте така? Знаехте, че няма да говоря за... за нищо, което правите. Знаехте това. Тогава защо? Защото хора като теб ме поболяват, казал студено Нортън. Харесваш ми на мястото, където си, мистер Дюфрен, и докато съм директор в Шушенк, ти ще бъдеш точно тук. Разбираш ли, ти се мислиш за по-добър от другите. Изпитах удоволствие да видя това върху човешко лице. Забелязах го в теб още първия път, когато влязох в библиотеката. То можеше да бъде записано на челото ти с главни букви. Сега този израз го няма и аз намирам, че това е прекрасно. И не защото си станал полезен, не си мисли такова нещо. Просто човек като теб трябва да се научи на смирение. Ето, ти се разхождаш из двора за упражнения, сякаш си на коктейл, минаваш между флиртуващите чужди жени и мъже и си пиваш проклетото питие. Ти вече никога няма да се разхождаш така. През идните години ще те гледам с голямо удоволствие. А сега върви по дяволите. Добре. Но цялата извънпланова дейност спира от днес Нортън. Инвестиционно обсъждане, мошенически планове, съвети за освобождаване от данъци. Всичко спира. Нека блок Г и Д ти кажат как да декларираш доходите си. Отначало лицето на директора, Нортън станало червено като тухла. После от него изчезнали всички цветове. Връщам те в изолатора за тези думи. 30 дни хляб и вода. Още една черна точка. И докато си там, мисли за това. Ако спре нещо, което е вървяло, край на библиотеката. Ще изпълня служебния си дълг да я видя такава, каквато беше преди твоето идване. И ще направя живота ти много труден много тежък. Ще бъдеш на най-тежкия възможен режим. Ще загубиш едноместния Хилтън в пети килиен блок като начало, ще загубиш камъните върху перваза на прозореца, ще се лишиш от всякаква защита на пазачите срещу судомитите. Ще загубиш всичко. Ясно? Мисля, че е било съвсем ясно. Времето продължи да си тече, най-старият номер в света, може би единственото истински магическо нещо. Анди Дюфрен се промени. Стана по-суров. Това беше единственият начин да издържи. Вършеше мръсната работа на директора Нортън и държеше библиотеката. Отвън нещата изглеждаха същите. Поръчваше пиене за рождения си ден и новогодишните празници продължи да връща остатъка от всяка бутилка. От време на време му доставях нови полиращи материали и през 1967 година внесох за него нов геоложки чук. Оня, който му доставих преди, беше съвсем износен. 19 години. Кажеш ли го внезапно, тези няколко срички звучат като сгромолясване и отключване на двойно заключена врата на гробница. Цената на геоложкия чук – по това време 10 доларов предмет, стана 22 долара през 1967. И той, и аз се усмихнахме по този повод. Анди продължи да оформи и полира камъни, които намираше в двора за упражнения, но по това време дворът беше по-малък, половината от площа, която имаше през 1950 беше асфалтирана през 1962 въпреки това той намираше достатъчно камъни, за да бъде заед, предполагам. Когато завършваше обработването на някой камък, той го слагаше внимателно на перваза на своя прозорец с изглед на изток. Каза ми, че обича да гледа на Слънце тези късове от планетата, които е извадил от пръха и е оформил. Имаше шисти кварц гранит, смешна малка слюдена скулптурка, залепена с самолетно лепило – Различни отаечни конгломерати, полирани и отрязани по такъв начин, че можеш да разбереш защо Анди ги нарича хилядолетни сандвичи. Слоеве от различни материали, от които бяха изградени за десетилетия и векове. От време на време Анди щеше да пренася своите минерали и каменни скулптури, за да освободи място за нови. Той ми даде много. От тях, включително и камъни, които изглеждаха като комплект копчета за ръкавели. Събрал съм пет такива. Имам една от слюдените скулптури, за които ти разказах, грижливо оформена като човек, хвърлящ копие и два отаечни конгломерата, на които всички слоеве са показани в гладко-напречно сечение. Още ги пазя и често ги вземам с мен. Мисля си какво може да направи човек, ако има време, и волята да го използва малко по малко. Погледнато отвън, нещата си вървяха все така. Ако Нортън искаше да настъпи Анди толкова лошо, както му беше казал, трябваше да надзърне под повърхността на нещата, за да види промяната. Но ако беше забелязал колко различен стана Анди, мислят, че Нортън е останал много доволен през четирите години след сблъсъка им. Беше подметнал на Анди, че обикаля двора за упражнения, сякаше на коктейл. Не бих казал, че го виждам така, но зная какво имаше предвид директорът. Той е дълбоко свързано с онова главно качество на Анди, за което споменах, че носи свободата си като невидимо пълто и не разви затворническа психика. В очите му не съзрях затворническият тъп поглед. Той не придоби походката на хората, които в края на деня се връщат в килиите си за нова безкрайна нощ. Тази дюста походка с превит гръб. Анди вървеше с прави квадратни рамене, стъпката му беше винаги лека, сякаш се връщаше в къщи за добре сготвена вечеря, при добра жена, макар да се хранеше с буламач от накиснати зеленчуци, грубо картофено пюре и едно-две резенчета от онова тлъсто, мазно нещо, което повечето от затворниците наричат загадъчното месо, а Ракел Уелч го чакаше на стената. Но за тези четири години, макар че не заприлича съвсем на другите, той стана мълчалив, умислен, вглъбен в себе си. Как да го опрекнеш? Може би най-сетне директорът Нортън беше удовлетворен, поне за известно време. Мрачното му настроение се разсея около световните серии през 1967 година. Беше година на мечтите, година, когато Ред Сокс спечелиха купата вместо да се класират девети, както предричаше Лас Вегас Букис. Когато това стана, когато те спечелиха купата на Американската лига, някакъв особен кипеж завладя целия затвор. Обзени едно тъпо чувство, че ако Red Сокс оживеят – може би някой ще го направи. Сега не мога да обясня това чувство, както един привърженик на Бийтълс не може да разгадае онази лудост, предполагам, но то съществуваше. Всяко радио в затвора беше на вълната на игрите, когато Ред Сокс се понесоха към целта. Заляни мрачно настроение, когато Сокс пропуснаха два пъти в Кливланд към края и почти необоздана радост – когато Рико Петрочели от Билдера. После пак се оклюмахме, когато Ломборг беше повален в седмата игра от сериите, за да сложи край на една мечта, далеч от пълната наслада. Сигурно Нортън предпочиташе мъката ни да няма край, кучият му син. Той харесваше своя затвор с неговите торбести дрехи и прах. Но Анди не потъна в мрачно настроение – той не си падаше много по бейсбола и може би това беше причината. Както и да е обхвана го добро настроение и то нямаше да го напусне след последната игра от сериите. Беше извадил онова невидимо пълто и пак го беше облякал. Помня един златист есенен ден в самия край на октомври, две седмици след завършването на световните серии. Сигурно е било в неделя, защото дворът за упражнения беше претъпкан с хора, които се наслаждаваха на седмичната почивка, подхвърляха си летяща чиния, играеха футбол, трампеха всичко, което можеше да се трампи. Други седяха край дългата маса в залата за посетители под зорките погледи на пазачите, говореха с близките си, пушеха цигари, лъжеха безочливо, получаваха пакети с грижливо приготвени неща. Анди клечеше – облегнат като индианец на стената, и стискаше две малки камъчета в ръката си, обърнат с лице към слънцето. За такъв ден в края на годината слънцето беше изненадващо топло. Здрасти, Ред! Обади ми се той, ела и кликни да побъбрим. Сторих го. Искаш ли това? Попита той и ми даде един от старателно полираните хилядолетни сандвичи, за които току-що споменах. Разбира се, казах. Много е хубав. Благодаря. Той свира мене и смени темата. Голям юбилей ще честваш до година. Аз кимнах. През следващата година навършвах 30 години в затвора. 60% от живота ми прекарани в държавния затвор Шоушенг. Мислил ли си някога за излизане? Да, когато ми порасне дълга бяла брада и дъската ми се разхлопа. Той леко се усмихна и пак обърна лице към слънцето, притвори очи. Наслаждавай се. Мисля, че винаги става така, когато проклетата зима овисне точно над теб. Той кимна и двамата замълчахме за малко. Когато изляза от тук, каза най-сетне Анди, ще отида там, където е винаги топло, говореше със същата спокойна увереност. Човек можеше да си помисли, че му остава да лежи само месец. Знаеш ли къде отивам, ред? Не. Взихуата нехо. Произнесе той и меко претърколи думата с език. Тя зазвуча като музика в Мексико. Има едно малко място на 30 на километра от Плая Зул и Мексиканското главно шосе 37. На 160 км северо-западно от Акапулко, на брега на Тихия океан. Знаеш ли какво казват мексиканците за Пасифика? Отговорих, че не зная. Казват, че няма памет. Там искам да завърша живота си, гред. В слънчево място, което няма памет. Беше вдигнал шепа камъчета, докато говореше. Сега той ги хвърли едно по едно и проследи как подскачат и се търкалят по мръсната бейсболна площадка, която скоро щеше да бъде затрупана от една педя сняг. Зихуата нехо. Там ще имам малък хотел. Шест каштурки край брега и шест други малко по-далеч за път на търговия. Ще имам. Момче, което води гостите на платен риболов. Ще обява награда за оня, който хване най-големия Марлин за сезона. Негова снимка ще виси в коридора. Това ще бъде място за хора в Медения месец, първо или второ издание. И откъде ще вземеш пари да купиш това приказно място? Попитах аз, от акции. Той ме погледна и се усмихна. Не си далеч от истината каза, понякога ме озадачаваш ред. За какво намекваш? При стихийно бедствие в целия свят има само два вида хора. Подхвана Анди, драсна клечка, кибрит между ръцете си и запали цигара. Да речем, че някъде има къща, пълна с скъпи картини, скулптури и изящни старинни предмети. Ред. Истопанинът на този дом чуе, че ужасен ураган се насочва право към къщата. Единият от тези два вида хора само вярва в доброто. Ураганът ще смени посоката си и успокоява се той. Ураганът няма да отнесе всичките картини на Рембранд, моите две копия на Дега, моя Грант Уц и моя Бентън. Нещо повече, Бог няма да допусне това. И ако се случи най-лошото, те са застраховани. Това е единият вид човек. Другият приема, че ураганът ще мине с опустошителна сила през средата на къщата му. Ако бюрото за прогнози съобщи, че ураганът сменя посоката си, човекът предвижда, че ще завие, за да изравни къщата му с земята. Вторият тип човек знае, че не е зле да се надяваш на най-доброто, когато си готов за най-лошото. Запалих от моите цигари. Искаш да кажеш, че си готов за всички възможни случаи? Да! Готов съм за урагана! Зная как изглежда той. Нямах много време, но и това, с което разполагах, ми стигна. Имах приятел, може би единственият човек, който държеше на мен. Работеше в инвестиционна компания в Портланд. Почина преди 6 години. Съжалявам. Да, Анди хвърли фаса. Аз и Линда имахме към 14 000 долара. Не са куп пари, но по дяволите бяхме млади. Целият живот беше пред нас. Той направи едва забележима гримаса. После се засмя. Когато стана белята, започнах да измъквам моите Рембрандови платна от урагана продадох всичко и платих. Данъци върху общата сума като добро малко момче. Обявих всичко. Не съм укрил нищо. Не блокираха ли състоянието ти? Бях обвинен в убийство. Ред, не съм убил. Не можеш да блокираш собствеността на невинен човек, благодаря на Бога. Тогава още не смееха да ме обвинят в убийство. Аз и Джим, моят приятел, имахме време. Направих добър удар, освободих се от всичко. Останах съвсем гол. В момента имах много по-важни грижи от дребните игри на фондовата борса. Да, сигурно си имал. Но когато дойдох в Шоушенк, всичко беше непокътнато. И още е непокътнато. Отвъд тези стени, ред, съществува един човек, когато нито една жива душа още не е виждала в лицето. Той има карта за обществено осигуряване и шофьорска книжка, издадена в Мейн. Има свидетелство за раждане. Казва се Питър Стивенс. Хубаво анонимно име, а. Кой е той? Попитах аз. Знаех какво ще ми отговори, но не вярвах на това. Аз. Да не искаш да кажеш, че когато полицаите са те разпъвали на кръст, ти е останало време да си създадеш фалшива самоличност. Промълвих аз. Или че си свършил работата по време на процеса за... Не, не казвам това. Приятелят ми Джим уреди фалшивите документи. Започна след отхвърлянето на моята апелационна жалба и по-важните неща от новата самоличност бяха в ръцете му още през пролета на 1950 година. Сигурно сте били много близки приятели, казах аз. Не знаех колко да вярвам на думите му малко, много, никак. Но денят беше топъл, слънцето грееше, пък и това беше една адски приятна история. Всичко това 100% незаконно, тези документи за самоличност. Беше близък приятел, каза Анди. Заедно участвахме във войната. Франция, Германия, окупацията. Добър приятел. Знаеше, че е незаконно, но знаеше и това, че да получиш фалшиви документи в тази страна е много лесно и съвсем безопасно. Той взе парите ми, всички данъци бяха платени и данъчните служби не се интересуваха твърде и ги вложи на името на Питър Стивенс. Направи го прес. 1950 и 1951. Сега те са 370 000 долара и нещо отгоре. Сигурно, че нето ми е изтракало, когато увисна до гърдите, защото той се усмихна. Като мисля за нещата, в които хората искат да вложат пари от 1950 година насам, в две или три от тях щеше да се включи Питър Стивенс. Ако не бях влязал тук, щях да събера до днес 7-8 милиона долара. Щях да имам Ролс Ройс и вероятно язва, голяма колкото портативно радио. Ръцете му се заровиха в пръха и започнаха да вадят нови камъчета. Те се движиха изящно, неуморно. Това е да се надяваш на най-доброто и да очакваш най-лошото. Нищо друго. Фалшивото име беше само за да запазя непокътнат малкия капитал, който имах. Това беше измъкване на картините от урагана. Но аз нямах представа, че ураганът ще трае толкова дълго. Помълчах известно време. Опитвах се да приема мисълта, че този дребен, спретнат мъж в затворническо сиво, който беше близо до мен, може да струва повече, отколкото директорът Нортън ще изкара до края на своя жалък живот с всичките си делавери. Казваш, че си можел да вземеш адвокат и сигурно не ме бодалкаш. Проговорих най-сетне. За такава работа можеше да наемеш Кларан Дарол или някой като него по това време. Защо не го направи, Анди? Господи! Щеше да излетиш от тук като ракета. Той се усмихна. Това беше същата усмивка, която озари лицето му при думите, че пред него и жена му бил целият им живот. Не. Един добър адвокат ще измъкне оня хлапа Коилямс от кашман. Даже и самия той да не иска, казах аз. Вече се овлякох. Ще има нов процес, ще наемеш частни детективи да открият оня тип блач – и ще бутнеш Нортан от лодката във водата. Защо не, Анди? Защото ще надхитря себе си. Ако някога се опитам да сложа ръка върху парите на Питър Стивенс от тук, ще загубя всеки цент от тях. Моят приятел Джим би могъл да уреди това, но той почина. Сега виждаш ли пречката? Виждах я. Тези пари можеха да му помогнат. Но те принадлежаха на друго лице. В известен смисъл, така беше. И ако бизнесът, в който са вложени парите, започне да запада, Анди само ще гледа как всичко потъва, ще следи събитията по страниците акции и договори в прес-хералд. Трудна работа, мисля си. Ще ти кажа как стоят нещата, ред. Има една ливада близо до Бъкстън. Знаеш къде е Бъкстън, нали? Казах, че зная. Тя е веднага след Скарбаро. Точно така. На северния край на тази поляна се издига каменна стена, също като в поемата на Робърт Фрост. Някъде в основата на тази стена има камък, на който не му е мястото в ливадата на Средмейн. Това е парче вулканично стъкло и до 1947 година служеше за преспапие на моето служебно бюро. Приятелят ми Джим го вгради в стената. Под него има ключ. Той отваря сейф в портландския клон на Каско банк. Предполагам, че имаш куп неприятности. Казах аз, когато приятелят ти Джим е починал, данъчните служби е трябвало да отворят всички негови сейфове в банката. Със съгласието на изпълнителя, разбира се. Анди се усмихна и ме потупа леко по бузата. Много добре. Тук има нещо повече от една дребна игра. Помислихме, че Джим може да умре, докато съм в кафеза. Сейфът е на името на Питър Стивенс и веднъж в годината адвокатската кантора, която служеше като изпълнител на Джим, изпраща чек на Каско, за да заплати найема за сейфа. Питър Стивенс е в този сейф и само чака да излезе. Там е неговият документ за раждане, картата за социално осигуряване и шофьорската му книжка. Вярно, срокът на книжката изтече преди 6 години, когато почина Джим, но тя може спокойно да се поднови срещу 5 долара. Вътре са ценните книжа, освободените от данъци сметки и 18 чека на сума по 10 000 долара всеки. Аз подсвирнах. Питер Стивенс е затворен в сейфа на банката Каско в Портланд, а пък Анди Дюфрен е в сейфа на Шоушенк, продължи той. Каквото повикало, такова се обадило. А ключът, който отключва парите и новия живот, е скрит под черно стъкло в ливадата на Бъкстън. Като ти разкрих това, ще ти кажа още нещо, Ред. През последните 20 години, така или иначе, следих с необикновен интерес новините за строителството и проектите в Бъкстън. Все си мислех, че някой ден ще прочета за шосе, което ще мине оттам, за нова общинска болница или за построяването на нов универсален магазин. Накратко, да погреба ли новия си живот под 3 метра бетон или да го потопя с голям баласт в някое тресавище. Аз изригнах. Господи Боже, Анди, ако всичко това е вярно, как още не си откачил? За сега на Западния фронт. Нищо ново. Трябват ти години. Ще го направя. Но държавата и директорът Нортън не мислят така. Лошото е, че не мога да чакам дълго. Все си мисля за Зихуата Нехо и за този малък хотел. Само това искам сега от живота. Ред и мисля, че не искам много. Не съм убил Глен Куентин, не съм убил жена си, а този хотел не искам нищо прекалено. Да плуваш, да се печеш на слънце, да спиш в стая с отворен прозорец и да имаш простор, не искам прекалено много. Той хвърли камъчетата. Знаеш ли, ред, произнесе той някак топло. В такова място трябва да имам човек, който знае как стават нещата. Дълго мислих над думите му. Най-голямата пречка в ума ми не беше това, че строяхме въздушни кули в двора за упражнения на един смърдящ малък затвор с въоръжена охрана, която ни гледаше от каролния пост. Няма да стане, поклатих глава, аз не мога да изляза вън. Аз съм това, което наричат институционен човек. Тук аз съм човекът, който може да ти бъде полезен. Но навън всеки може да ти бъде полезен. Ако навън поискаш плакати или геоложки чукове, някакъв специален запис или кораб в бутилка, просто вземаш шибаните жълти страници. Тук, вътре, аз съм шибаните жълти страници. Не зная как да започна. Или пък откъде? Подценяваш се, каза той. Ти си самообразовал се човек. Човек, който сам се е сътворил. Забележителен човек, мисля. По дяволите, аз даже нямам гимназиална диплома. Зная това. Кимна той. Но къс хартия не прави човека, а затворът не го унищожава. Той стана. Мисли, че всичко е минало. Подхвърли той небрежно, сякаш и свири някаква вътрешна свирка. И тръгна да се поразходи като свободен човек, който просто е направил предложение на друг свободен човек. В момента само това ми стигаше, за да се почувствам. Свободен. Анди умееше да вдъхва надежда. С негова помощ можех да забравя времето, когато и двамата бяхме до животни затворници с благоволението на комисията за пускане под честна дума и нашия директор, който харесваше Анди Дюфрен точно там, където беше. В края на краищата Анди беше луксозно кученце, което имаше свойството да освобождава от данъци. Какво великолепно животно! Ала през тази нощ пак се почувствах затворник в килията си. Цялата идея ми се стори безсмислена, а тази въображаема картина на синята вода и белите плажове изглеждаше по-скоро жестока, отколкото глупава, тя се влачеше през главата ми като кука за въдица. Само, че аз не можех да нося невидимото пълто с маниера на Анди. Когато през тази нощ заспах, сънувах голям стъкловиден черен камък насред ливадата един камък, оформен като наковалнята на ковалнята на ковач. Опитвах се да повдигна камъка, за да взема ключа под него. Той даже и не се помръдна. Беше толкова голям, проклетият. А малко по-назад, в далечината, която се приближаваше бавно, чухла я на глутница псета, което ни води към бягствата от затвора. Да, от време на време такива неща ставаха в нашето щастливо малко семейство. Но ако си хитър, няма да прескочиш стената, поне в Шошенг. Прожекторите шарят цяла нощ, опипват с дългите си бели лъчи откритото поле от трите страни на затвора и зловонната блатиста местност от четвъртата. Понякога затворниците минават над стената и прожекторите винаги ги засичат. Ако това не стане, хващат ги при опит да избягат по главно шосе 6 или главно шосе 99. Ако се опитат да пресекат за по-направо през полето, някой фермер ги забелязва и съобщава в затвора къде се намират. Затворниците, които прескачат стената, са глупаци. Шошенк не е канон сити, но в един селски район човек, който друса задника си в сива пижама през полето, изпъква като хлебарка върху сватбена торта. През тези години момчетата, които уреждаха бягството по най-добрия начин, може да е странно, а може и да не е, бяха тези, които улучваха момента. Някои от тях излизаха в колата с чершафите. Затворнически сандвич върху бяло, ако мога да кажа така. В самото. Начало, когато дойдох, имаше много такива – но с годините тази пролука повече или по-малко се затвори. Програмата вътре вън на директора Нортън също имаше свой дял в бягствата. Бягаха момчета, за които нещата в дясно от тирето бяха по-добри от онези, които се намираха отляво. И отново, както обикновено, бягството беше нещо случайно. Пусни лопатката си за боровинки и се мутай из храстите, когато един от надзирателите отива към камиона за чаша вода или когато двама от тях се включват в състезанието по бърз ход или тичане към стария Бостън Пейтриъц. Един съботен ден през 1969 затворниците вадеха картофи по програмата Вътре вън. Беше 3 ноември и работата отиваше към края си. Имаше един пазач на име Хенри Пав. Той вече не е член на нашето щастливо малко семейство, повярвай ми. Да той си седял на задния амортисьор на автомобила за картофите и обядвал с карабина на коленете си, когато хубав Елен с прекрасни рога се появил от студената мъгла на ранния следобед. Пав тръгнал след него да види как ли ще изглежда този трофей на стената на неговата дневна стая и докато той зяпал плячката, трима от затворниците просто духнали. Двама от тях ги хванаха в залата за игри в Лисбон Фолс третият не е открит и до днес. Предполагам, че най-прочутият от всички случаи е бягството на Ситнедо. То стана през 1958 и предполагам, че никога няма да бъде надминато. Сит беше на двора, разчертаваше площадката за съботния затворнически бейсболен матч, когато в три часа се чу вътрешното изсвирване, оповестяващо смяна на Карола. Паркингът е за двора за упражнения – от другата страна на електрически управляваната главна врата. В три часа вратата се отваря и едни пазачи постъпват на смяна, други си отиват. Започват потупвания по гърба, ругатни, сверяване на резултатите от лигата за боулинг, пускат се изтъркани стари етнически шеги. Сит само си търкалял машината за очертаване през вратата, Оставяйки 7 сантиметрова линия от терена в двора за упражнения до канавката в далечния край на шосе номер 6, където намериха машината Катурната в купчина Вар. Не ме питай как го е направил. Беше в затворническа униформа, на ръст 1,88 м и сигурно е вдигал облаци Вар на прах след себе си. Мога само да си представя. Петъчния следобед с пазачите, които се разотиват щастливи, и пазачите, които се връщат паднали духом. Едните от предишната смяна никога няма да извадят главите си от облаците, а пазачите от застъпващата смяна никога не ще си вдигнат носовете от върховете на обувките. А старият Сит, Недо, само се изсулил навън между едните и другите. Доколкото зная, Сит още е на свобода. Дълги години, Анди Дюфрен. И аз имахме много хубави шеги за великолепното бягство на Ситнедо, и когато чухме за отвличане на самолет с искане на откуп, оня същия, при който човекът скочил с парашут от задната врата, Анди се кълнеше наляво и надясно, че истинското име на Д. Да. Б. Купър е Ситнедо. И сигурно джобът му е бил пълен звар за късмет, каза Анди. Късмет ли е кучият му син? Но ти сигурно разбираш, че случаи като той е на Сид Недо или на онова момче, което офейка от съботното прибиране на картофите са затворническата версия на ирландски тотализатор. Чисто и просто случаи на шест различни начина на успех, с течение на обстоятелствата и определен момент. Затворници като Анди могат да чакат 90 години, но няма да избягат така. Ако се върна малко, може би ще си спомниш за едно момче на име Хенли Бакас началник на мокрото отделение в пералнята. Той е дошъл в Шоушенг през 1922 година и умря в лечебницата 31 година по-късно. Бягствата и опитите за бягство бяха негово хоби, може би защото никога не дръзна да се впусне сам в такава авантюра. Можеше да ти опише стотици различни схеми. Те не струваха пукната пара и бяха опитани в Шенг по едно или друго време. Любимият ми случай беше приказката за Бийвър Морисън, осъден, който се опитвал да построи самолет от случайно събрани неща в мазето на завода за плочи. За ръководство му служили плановете от една книга, издадена през 1900 г., която е озаглавена ръководство за шеги и приключения на съвременното момче. Бийвър построил апарата, без да го разкрият – само, че в избата нямало врата, през която да изнесе проклетото нещо. Когато Хенли разказваше тази история, човек можеше да се пръсне от смях, а той знаеше 10, не 20 такива случаи и всичките до един толкова смешни. Когато дойде време да уточним бягствата от Шошенг, Хенли ги знаеше всичките цифрум и словом. Веднъж той ми каза, че през неговия престой е имало над 400 опита за бягство, за които той знае. Наистина, помисли за това, преди да кимнеш глава и да прочетеш по-нататък. 400 опита за бягство. Това са 12,9 опита за всяка година, през която Хенли Бакас е прекарал в Шоушенк и е водил сметка за тях. Клуб опит за бягство на месеца. Разбира се, повечето от тях бяха калпава работа и свършваха с това, че пазачът сграбчва ръката на някой окан мърляч, който се промъква боязливо и гласът му ръмжи. Къде мислиш, че отиваш гъст такъв? Хенли ми каза, че около 60 от тях са доста сериозни опити, включително бягството от затвора през 1937 една година преди пристигането ми в Шенк. По това време, новото административно крило още се строяло и 14 затворници. Излезли, като взели строителна екипировка от зле заключена барака. Цял южен Мейн изпадна в паника заради тези 14 закоравели престъпници, повечето от които бяха оплашени до смърт и нямаха представа откъде да минат, та да, да хванат заека, когато фаровете на големия камион – който се клатушкаше по пътя, сочили към главното шосе. Никой от тези 14 затворници не стигнал далеч. Двама от тях били застреляни от цивилни лица, не от служители или затворническия персонал, но никой не отишъл далеч. Колко бяха избягали от 1938 до оня ден през октомври, в който Анди за първи път спомена пред мен за Зихуата нехо. Като сравня моята информация със сведенията на Хенли, ще кажа 10. 10, които са избягали чисто. Всъщност това не е нещо, което може да се знае със сигурност. Мога само да предполагам, че поне половината от 10-те излежават наказание в други заведения с режим като този в Шенк. Защото ти вече си институционализиран. Когато вземеш свободата на човек и го сложиш да живее в килия, той престава да мисли пространствено. Той е като заека, за който споменах, парализиран от насочените срещу него светлини на камиона, който връхлита да го убие. Обикновенно един току-що избягал затворник получава само най-тъпата работа, която води към ада. И защо? Защото тя ще го върне обратно в затвора. Обратно към мястото, където той разбира как вървят нещата. Анди не беше от тях, но аз бях. Мисълта да видя Пасифика беше много приятна, но се боях, че ако се изправя пред неговата безкрайност, ще ме изплаши до смърт. Както и да е, в деня на разговора за Мексико и за господин Питър Стивенс повярвах, че Анди си е наумил да изчезне. Надявах се на Бога, надявах се, че ще внимава при опита, пък и не бих заложил пари за неговите шансове да успее. Директорът Нортън наблюдаваше Анди съвсем отблизо. Андит не беше за Нортън само една мъртва глава, като другите, може да се каже, че двамата бяха в делови отношения. Освен това, Анди имаше и мозък, и сърце. Нортън беше предопределен да използва едното и да потиска другото. Както навън има честни политици, и тях не можеш да ги купиш, така в затвора има честни пазачи. Ако познаваш добре характерите и има какво да пуснеш, сигурно можеш да купиш достатъчно затворнически служители, за да осъществиш бягство. За човек като. Мен такива неща стават, но Анди Дюфрен не беше човекът, който може да направи това. Защото, вече го казах, Нортън дебнеше. Анди знаеше това. Надзирателите също. Никой не включваше Анди в програмата вътре-вън, поне откакто Нортън определяше списъка. Но Анди Дюфрен не беше такъв човек да опита метода за бягство на Ситнедо. На негово място мисълта за оня ключ щеше да ме измъчва безкрайно. Щях да бъда щастлив, ако можех да имам два часа достоен сън през нощта. Бъкстън беше наблизо 50 километра от Шоушенк. Толкова близо и толкова далеч. Винаги съм мислил, че най-големият му шанс е да наеме адвокат и да се преразгледа делото. Нещо, с което да се измъкне от хватката на Нортън. Възможно беше да затворят устата на Томи Уилямс с програмата за професионално обучение, но не съм съвсем сигурен. Може би добрият стар, корав задник, адвокатът от Мисисипи, щеше да го измъкне. И тогава работата му нямаше да е чак толкова трудна. Уилямс харесваше истински Анди. Винаги съм казвал на Анди това, а той само се усмихваше и очите му бяха много далеч. Казваше, че мисли за това. Очевидно мислеше и за много други неща. През 1975 г. Анди Дюфрен избяга от Шушенк. Не успяха да го хванат и мисля, че никога няма да успеят. Според мен, Анди Дюфрен вече не съществува. Сигурно има един човек в Зихуатанехо, Мексико, на име Питър Стивенс. Вероятно държи малък хотел през лето Господне 1976. Ще ти кажа какво зная и какво мисля. Това е всичко, което мога да направя, нали? На 12 март 1975 г. вратите на Килиен блок 5 се отвориха в 6. 30, както това става всяка сутрин, с изключение на неделя. И както става всеки Божи ден без неделя, обитателите на тези килии излязоха в коридора и се строиха в две редици, докато килийните врати се захлопваха зад тях. Те тръгнаха към главната врата на килиния блок, където двама пазачи ги преброиха преди да ги пуснат долу в кафето за закуска от овесена каша, бъркани яйца и тлъст бекон. Всичко си вървеше по обикновения ред до преброяването пред вратата на килийния блок. Затворниците трябваше да бъдат 27, но вместо това бяха 26. След запитване до капитана на охраната Килиен Блок, Пет беше допуснат до закуска. Капитанът на охраната, свясно момче на име Ричард Гониър и неговият помощник, весел тип, който се казваше Дейв Бъркс, отидоха веднага в килиен блок 5. Гониер отвори наново всички килиени врати. Той и Бъркс минаха заедно по коридора, като удряха спалки по прътите на решетките и държаха извадени пистолетите си. В такива случаи обикновено някой се е разболял през нощта и се чувства толкова зле, че дори не може да излезе от килията си на другата сутрин. По-рядко някой е умрял или се е самоубил. Но този път вместо болник или мъртвец, те откриха само едно загадъчно обстоятелство. Те изобщо не намериха човек. В блок 5 имаше 14 килии, по 7 на всяка страна, всички напълно голи. Ограничението на правото за посещение е наказание за мокрите килии в Шушенк. Всичките бяха съвсем празни. Гониер първо предположил, че е допусната грешка при преброяването или това е някаква шега. Вместо след закуската да отидат на разходка, обитателите на килиен блок 5 се върнаха в техните килии шеговити и щастливи. Всяко нарушаване на еднообразието е добре дошло. Килийните врати се отвориха, затворниците влязоха, вратите се затвориха. Някакъв шегаджия извика. Дайте ми адвокат, дайте ми адвокат, вие момчета, търчите тук, като в затвор на унанисти. Бъркс. Затваряй си човката или ще те подметна. Шегаджията. Ще подметна жена ти, Бърки. Гониар! Млъкнете всички или ще прекарате деня тук. Той и Бъркс пак минаха по килиите и преброиха главите. Но не отидоха по-далеч. Чия е тази килия? Попита Гония нощния пазач на дясната страна. На Анди Дюфрен, отговори пазачът от дясно. Само това можеше да се каже. Всичко престана да се движи по шаблона. Балонът се спука при бягство във всички затворнически филми, които съм гледал, веднага се надува тръбата. В Шоушенк това не стана. Първото нещо, което Гониер направи, беше да се свърже с директора. Второ, претърси затвора. Трето, предупреди полицията в Скарбаро за възможността да е извършено бягство. Това беше схемата. Той не извика полицаите да претърсят килията на предполагаемия беглец. Никой не го правеше поне тогава. За какво им трябваше? В случая всичко се виждаше. Имаше малка квадратна стая, решетка на прозореца и решетка на плъзгащата се врата. Имаше туалетна чиния и празен креват и няколко хубави камъка на прозоречния перваз. Е, имаше и един плакат, разбира се. Слинда стетна на него. Плакатът беше точно над леглото, на същото място за 26 години. И когато някой, самият директор Нортън, който търсеше някаква поетична справедливост, ако изобщо имаше справедливост, погледна зад него, надзирателите получиха адски шок. Но това стана чак в 6, .30 вечерта, около 12 часа след обявяването на Анди за изчезнал, вероятно 20 часа след неговото бягство. Нортън беше бесен. Научих за това от авторитетен източник, Честър, затворникът, който този ден лъскаше пода на коридора в административното крило. Той не лъскаше сухо металната част на ключалката през този ден твърдеше, че можело ясно да се чуе чак в другата сграда, как директорът дъвче задника на Рич Гониер. Какво искаш да кажеш с това, че си доволен, че той не е на територията на затвора? Какво значи това? Това значи, че не си го намерил. По-добре да го намериш. По-добре. Защото го искам тук. Чуваш ли? Искам го тук. Гониар казал нещо. Не се е случило във вашата смяна? Така казваш ти. Аз казвам, че никой не знае кога е станало това. Или как? Или дали наистина е станало? Сега искам да ми го доведеш в кабинета до 3 часа след обед, или някои глави ще се търкалят. Обещавам ти, а аз винаги спазвам обещанията си. Гониер се обадил да каже нещо, което изглежда още повече в Бесило Нортън. Не. Тогава виж това. Виж това. Познаваш ли го? Проверката на Килиен Блок, пет миналата нощ. Всеки затворник е преброен. Дюфрен е затворен в килията си в 9 часа и е невъзможно да е избягал. Невъзможно. Сега ще го намериш. Но в три следобед Анди все още го нямаше. Няколко часа по-късно самият Нортън влетя като буреносен облак в Килиен блок 5, където всички бяхме заключени през целия ден. Започна ли разпит? През по-голямата част от този ден ни разпитваха разтревожените пазачи, които вече усещаха дъха на дракона с вратовете си. Всички отговаряхме едно и също. Нищо не сме видели, нищо не сме чули. И доколкото разбирам, всички казвахме истината. Знае, че аз я казах. Можехме само да кажем, че Анди наистина е бил в килията си по време на затварянето и при угасване на осветлението един час по-късно. Един от нас предположи, че Анди се е промушил през ключалката. Предположението струваше на човека 4 дни в изолатора. Килиите там бяха свръхнепроницаеми. И Нортън беше унижен, смачкан. Гледаше ни със сините си очи така убийствено. Сякаш всеки момент ще изтръгне искри от закалените стоманени пръти на нашите клетки. Гледаше ни, като че вижда във всички нас него, беглеца. Може и да е вярвал в това. Той отиде в килията на Анди и се огледа. Тя беше точно такава, каквато я остави Анди. Завивките бяха отметнати, но не личеше да е спал. На перваза имаше камъни, но не всички. Беше взел със себе си у нези, които харесваше най-много. Камъни, и съска той и ги помете от перваза с гръм и трясък. Гонир, който беше останал в извън работно време, трепна, ала нищо не каза. Погледът на Нортън падна върху плаката с Линда Ронстед. Линда гледаше назад през рамото си, пъхнала ръце в задните джобове на впитите в нея зелени панталони. Беше препасана с въженце и имаше хубав калифорнийски тен. За Нортановата баптистка чувствителност този плакат сигурно вещаеше пъкала. Като го видях да се пули в него, спомних си какво ми каза Анди за усещането, което имал, че можеш да прекрачиш през картината и да отидеш при момичето. По един съвсем реален начин това беше точно така, а Нортън стоеше на крачка от едно откритие. Отвратително нещо, и сумтя той и плаката от стената с едно движение на ръката. И откри зайналата пробита дупка в бетона зад снимката. Гониер не искаше да влезе вътре. Нортън му заповяда «Господи», гласът на Нортън, който заповядваше на Рич Гониер да влезе в дупката, ехтеше из целия затвор. А Гониер просто му отказа, така беше. «Ще те уволня», крещеше Нортън. Беше изпаднал в истерия като жена, получила плесница. Беше напълно изгубил своята невъзмутимост. Вратът му се отсвети в наситено тъмно червено, а две изпъкнали вени пулсираха на челото му. Можеш да бъдеш сигурен, французино. Ще те уволня и ще се погрижа да не получиш друга служба в нито един затвор в цяла Нова Англия. Гониер мълчаливо подаде служебния си пистолет на Нортън. Направи го сам. Дойде му до гуша. Беше останал два часа след края на работното време. Вече течеше третият и му беше писнало. Като че ли бягството на Анди от нашето щастливо малко семейство хвърли Нортън в някакво особено безумие, което отдавна се теше в него. Тази вечер той съвсем изкукорига. Не зная на какво се дължеше това странно безумие. Зная само, че 26 затворници слушаха къвгата на Нортън с Рич Гоньер тази вечер, когато от гаснещото късно есенно небе се изцеди и последния лъч светлина. Всички ние, дългосрочните, пътуващи по дългата линия, които бяхме виждали как идват и си отиват администратори и коравите и сладките задници, разбрахме, че... Директорът Самюел Нортън беше стигнал това, което инженерите наричат разрушаващо напрежение. И, бога ми, имам чувството, че някъде чувам смеха на Анди Дюфрен. Най-сетне Нортън реши някой мършав глупак от нощната смяна да се пъхне в дупката под плаката на Анди с Линда Ронстед. Умът на мършавия пазач Рори Треманд не се чеше като бръснач. Може би си мислеше, че ще спечели бронзова значка или нещо такова. Както си личеше, Нортън избра човек, който има приблизително тегло и размерите на Анди. Ако бяха пуснали някоя от дебелогъзите момчета, каквито бяха повечето пазачи, то щеше да се заклещи там така сигурно, както Бог прави тревата зелена. И сигурно щеше да е още там. Треманд влезе в дупката, вързан през кръста с нейлоново въже, което някой намери в багажника на колата си. В ръка държеше голям шестбатериен батериен електрически фенер. По това време Гониер вече променил решението си за напускане, оставаше един от хората, способни да мислят ясно. Той измъкна от някъде комплект хелиографни копия. Зная какво показваха те, в напречно сечение стената приличаше на сандвич. Цялата стена беше дебела 3 метра. Външната и вътрешна част имаха дебелина по метър и 20. Средата оставаше 60 см празно пространство и човек можеше да си помисли, че там е цялата дяволия. В известен смисъл. Откъм дупката се дочу гласът на тремънт, който звучеше някак кухо и мъртвешки. Тук нещо смърди ужасно, господин директор. Няма значение. Продължавай. Долният крак на тремънт се спусна в дупката. Миг след това се спусна и другият. Светлината на фенерчето се мярна насам-натам и помътня. Господин директор, тук смърди ужасно гадно. Няма значение, казах, кресна Нортън. Болезненият глас на Треманд долетя отново. Смърди като лайна. О, Боже, така е, това са лайна. Извадете ме от тук. Ще си повърна червата. О, лайна, о, боже, е е! После съвсем ясно се чу звук, който показваше, че Рори Треманд се е простил с обеда и вечерята си. Е, така стояха нещата за мен. Целият ден, по дяволите, не последните 30 години. Всичко се стовари върху мен изведнъж и аз започнах да се смея без причина. Не съм се смял така от времето, когато бях свободен. Никога не съм очаквал, че мога да се смея така за тези сиви стени. И о, Боже мой, това не беше на хубаво. Изведете този човек от тук, изкрещя директорът Нортън, а аз се тресях от смях. Не знаех дали има предвид мен или тремънт. Започнах да тропам с крака и се хванах за корема. Не можех да спра, дори ако Нортън ме беше заплашил, че ще ме застреля на място. Изведете го вън, и тъй приятели и съседи, аз бях той, който излезе. Право към изолатора, където прекарах 15 дни. Дълъг престой. От време на време си мислех за бедния стар, не много умен Рори Тремант, който ревеше О, лайна, това са лайна. А после мислех за Анди Дюфрен, който пътуваше на юг в собствен автомобил, облечен с хубав костюм и само се смеех. Прекарах тези 15 дни в изолатора, изправен на главата си. Може би защото едната ми половина беше с Анди Дюфрен, Анди Дюфрен, който нагази в лайната и излезе на другия бряг чист, Анди Дюфрен, запътен към Пасифика. Останалото научих от онова, което разнасяха през онази нощ половин дози на източници. То не беше чак толкова много. Вероятно Рори Тремънт беше решил, че няма какво да губи, след като се прости с обеда и вечерята си, защото продължи напред. Нямаше опасност да падне в кръглата шахта между външната и вътрешната част на стената на килиния блок. Тя беше толкова тясна, че всъщност Треман трябваше да се промъква надолу. По-късно той каза, че можел да си поеме дъх само наполовина и че вече знае какво е да си погребан жив. На дъното той намери главния колектор който обслужваше 14 туалетни в Килиен блок, 5, керамична тръба, поставена преди 33 години. Тя беше щупена. До назъбената дупка в тръбата Тремънд намери геоложкия чук на Анди. Анди се радваше на свобода, но не му е било лесно. Тръбата беше още по-тясна от шахтата, по която слезе Тремънд. Рори Тремънт не влезе в нея, пък и доколкото зная, никой не го стори. По дяволите това беше почти необяснимо. Докато Тремънт оглеждаше дупката и геоложкия чук, един плъх изкочи от тръбата. По-късно пазачът се кълнеше, че бил голям колкото кокер шпаньол. Той се върна в килията на Анди с пълзене, като маймуна напред. Анди е минал през тази тръба. Навярно е знаел, че тя води до потока на около 500 метра от затвора, на блатистата западна страна. Така, мисля, е направил. Хелиографни копия имаше навсякъде и той е намерил начин да ги поразгледа. Беше методичен, пустият му Анди. Сигурно е знаел или е научил, че този главен колектор, който събираше отпадъчните води от килиен блок 5, все още не е включен в новата канализационна мрежа и сигурно е знаел, че трябва да избяга до средата на 1975 година или никога, защото през август ни включиха към новата канализационна мрежа – 500 метра. Дължината на пет футболни игрища – по-малко от половин миля. Може би е пропълзял това разстояние с малко фенерче в ръка – а може и да е имал само две котии кибрид. Пълзял сред нещо, което нито мога, нито искам да си представя. Може би срещу него са изкочили плъхове или пък са пълзели с него, както правят някои животни, израснали смели поради мрака. Сигурно е имал достатъчно пространство, за да промъква раменете си и навярно се е изтласквал в местата, където тръбите се съединяват. На негово място щях да полудея от клаустрофобия поне 10 пъти. А той мина. В далечния край на тръбата намериха няколко кални отпечатъка от стъпки, които водеха вън от плиткия мръсен поток, в който се изливаше тръбата. На 3 километра от там издирващата група намери затворническата му униформа. Това стана след един ден, Вестниците писаха много за тази история, както можеш да се досетиш, но никой в радиус 24 км от затвора не се оплака за открадната кола или откраднати дрехи, нито пък някой съобщи да е видял гол мъжнощем. Имаше само лаещи кучета във фермите. Той само излязал от тръбата и изчезнал яко дим. Баз държа, че се е запътил към Бъкстън. Три месеца след този паметен ден директорът подаде оставка. Беше сломен човек, прави ми особено удоволствие да ти го съобщя. Пролета си беше отишла от неговия прак. Последния ден той се затътри навън като стар затворник, който се влачи към лечебницата за кодеинови таблетки. Гониер надделя и това се стори на Нортън като удар под пояса доколкото зная сега сам Нортън Ефелият. Посещава службите на Баптистката църква всяка неделя и се чуди как, по дяволите, Анди Дюфрен излезе по-умен от него. Мога да му кажа, отговорът на въпроса е самата простота. Някои са такива сам, а някои не са и никога няма да бъдат. Това е, което зная. А сега ще ти кажа какво мисля. Може и да греша в някои подробности, но съм готов да заложа часовника и веришката си, че съм схванал главното много добре. Защото като знае какъв човек е Анди, има само един или два възможни начина, по които са се развили нещата. От време на време, когато мисля, че всичко е свършило, си спомням за Нормейдън. Оня е малко откачен индианец доброма, че, каза Нормейдън, след като прекара в килията на Анди 8 месеца. Радвам се, че си отивам. Лоша работа тази килия. Цялото време студено. Не дава да пипаш негови неща. Това добре. Хубав човек, никога не се шегува. Но много лошо бедният откачен. Нормейдан. Той знаеше повече от всички останали и го научи много бързо. Осем дълги месеца минаха, докато Анди успя да го махне от килията и пак да я запази за себе си. Ако Нормейдън не беше прекарал при него 8 месеца, веднага след идването на директора Нортън, вярвам, че Анди щеше да бъде на свобода преди оставката на Никсън. Сега си мисля, че цялата работа започва през 1949 година и не с чук – а с плаката на Рита Хейлърд. Казах ти колко нервен изглеждаше, когато ме попита за него, нервен и преливащ от потисната възбуда. Тогава ми мина през ума, че това е само от притеснение, защото Анди е такъв човек, който не иска никой да знае, че е пожелал жена, особено ако това е жена фантазия. Но сега съм на мнение, че сгреших. Мисля си, че възбудата на Анди идеше от нещо друго. Как стана така, че оня директор Нортън случайно откри дупката зад плаката на момиче, което даже не е било родено, когато снимката на Рита Хейуърт висеше на стената? Настойчивостта на Анди Дюфрен и опоритата му работа. Това да, не пренебрегвам никоя от тези причини за успеха. Но имаше още два други елемента на уравнението – голям късмет и бетонът. Няма нужда да обяснявам късмета, предполагам, Бетонът отбелязах за себе си. Отделих малко време и две марки, за да напиша първо в историческия отдел на университета в Мейн и после на човека, чието адрес ми дадоха. Този човек е бил началник на проекта, по който е построено крилото за максимална сигурност на Шоушенк. Крилото, което се състои от килини блокове 3, 4 и 5, е построено през 1934-37 година. Сега повечето хора не мислят за цимента и бетона като за технологично постижение. Но всъщност те са. До 1870 г. не е имало съвременен цимент, а съвременен бетон не е имало до началото на века. Можеш да го направиш или много воден, или много сух. Можеш да сложиш много пясък, или малко пясък. В същото въжи и за чакала но през 1934 година науката за смесване на съставките е била доста по-различна, отколкото е днес. Стените на Килиен Блок 5 бяха достатъчно здрави, но не точно сухи. Всъщност, те са адски влажни. След продължително влажно време, те се изпотяват и понякога даже от тях капе. Появяват се покнатини, някои по 2-3 см. Обикновено ги замазват с варов разтвор. Сега идва Анди Дюфрен от Килиен Блок 5. Той е дипломиран в школата за бизнес към университета в Мейн, но през това време са му чели два или три курса по геология. Геологията всъщност му стана главно хоби. Според мен тя подхожда на неговата търпелива, добросъвестна природа. 10 000 години ледников период тук милион години издигане на планина там. Плочите на здрава основна маса, които с хилядолетия се трият една от друга дълбоко подземната кора. Налягане Веднъж Анди ми каза, че в геологията всичко е свързано с налягането. Из времето, разбира се, той имаше време да изучи тези стени. Много време когато вратата на килията штракне и светлината угасне, няма какво да се гледа. Новите затворници трудно се приспособяват към ограниченията на затворническия живот. Хваща ги треска. Понякога трябва да ги изпратят в лечебницата и да ги успокоят един-два пъти преди да влязат в крак. Често може да се чуе как някой нов член на нашето щастливо малко семейство удря по решетката на килията и крещи да го пуснат. И преди виковете да стигнат далеч в килийния блок, започва песента. Прясна риба. Хей, малка рибка. Прясна риба. Прясна риба. Днес получихме прясна риба. Анди не блъскаше така, когато дойде в Шенк през 1948 г., но това не значи, че не е чувствал много от нещата по този начин. Може и да е бил близо до полудяване. Някои полудяват, други стигат до ръба. Само да мигнеш и старият живот си е отишъл, неясни кошмари се явяват пред теб, идва един дълъг сезон в Ада. И какво правеше той, питам те. Търсеше отчаяно нещо, с което да занимава неуморния си ум. О, има всякакви начини да се забавляваш, даже в затвора. Изглежда човешкият ум разполага с безброй възможности, когато се стигне до развлечения. Казах ти за скулптура и неговите три възрасти на Исус. Има колекционери на монети, които губят колекциите си заради кръдците, срещат се филателисти, а едно момче имаше почтенски картички от 35 различни страни и нека да ти кажа, той ще ти свети маслото, ако започнеш да му се присмиваш заради картичките. Анди се интересуваше от камъни и от стените на килията си. Мисля, че отначало не е имал друго намерение, освен да надраска инициалите си на стената, където скоро щеше да се появи снимката на Рита Хейлърд. Или е искал да напише няколко реда от някаква поема. А вместо това открива много слаб бетон. Може би е започнал да драска инициалите си и едно парче от стената просто е паднало. Мога да си го представя как лежи на леглото, Вперил поглед в парчето бетон и как го обръща в ръцете си. Не си спомня и за катастрофата на целият ти живот, не си спомняй, че си захвърлен тук от цял влак нещастие. Да забравим всичко и да погледнем едно малко парче бетон. Няколко месеца след това ние си мислихме, че ще е доста смешно да разберем каква част от стената можеше да изнесе той навън. Но едва започнеш да дълбаеш стената и седмичната проверка идва и казва на пазача «Този ли?» Издълбал е само малка дупка в стената на своята килия. «Не бой се, мой човек!» «Не, той не направи това. Само дойде при мен и ме попита, мога ли да му продам плакат с Рита Хейорд. Не малкия, а големия. И разбира се, той имаше скален чук, Помня как, когато му доставих този предмет, си помислих, че на човек ще му трябват 600 години да пробие стената с него. Съвсем вярно. Но Анди мина само през половината от стената и то през мекия бетон. За това му трябваха два чука и 27 години. Вярно, че загуби повече от година с Нормейдън и можеше да работи само нощем, когато почти всички спят – включително и пазачите, постъпили на нощна смяна. Но предполагам, че нещо е забавило работата повече от пробиването на стената и това е било изнасенето на бетона. Той би могъл да заглуши шума от работата, като завие главата на чука с плат за полиране на минерали. Но какво може да направи с разрушения бетон, превърнат в прах и случайни парчета, които излизат цели? мисля, че е раздробявал парчетата на камъчета и помня неделята след като му продадох геоложкия чук. Гледах го как пресича двора за упражнения с лице, подуто от последното му спречкване с сестрите. Видях, че спира, вдига камъче и той изчезва. В ръкава му. Този вътрешно ръкавен джоб е стар затворнически номер. В ръкава или право в маншета на панталоните. Имам и друг спомен, много силен, но не съвсем ясен, може би нещо, което съм виждал неведнъж. Анди Дюфрен пресича двора за упражнения в горещ летен ден, когато въздухът е съвсем неподвижен. Да, неподвижен, с изключение на ветреца, който сякаш издухваше пясъка около краката на Дюфрен. Може и да е имал тайни джобове под коленете на панталоните. Напълваш изкопаното от стената в джобовете и само се разхождаш насам, натам с ръце в джобовете, а когато се чувстваш в безопасност и ненаблюдаван, дръпваш леко джобовете. Джобовете, разбира се, са привързани към тайните джобове с конци или здрави връзки. Съдържанието започва да се сипе от крачолите, докато се разхождаш. През Втората световна война някои военнопленници са се опитвали да изкопаят тунел с помощта на такива приспособления. Годините минаваха, Анди изнасял своята стена шепа след шепа. Той играл своята игра с всеки нов директор и те са си мислили, че го прави заради разрастването на библиотеката. Не се съмнявам, че това е било отчасти вярно, ала главното, към което се стремеше Анди, беше да запази килия 14 в блок 5 само за себе си. Съмнявам се да е имал някакви реални планове или надежди за бягство, поне в началото. Вероятно е мислял, че стената е 3 метра плътен бетон и ако успее да я пробие, ще трябва да разхвърля огромно количество пясък в двора за упражнения. Но той едва ли се е безпокоил много за минаването през стената. Мислял си е горе-долу така, Напредвам с 30 см за 7 години. Трябват ми 70 години, за да мина през стената. Тогава ще съм на 101 години. Има и второ предположение, което бих направил на мястото на Анди. Може да ме хванат и ще имам много време в изолатора, без да броя голямата черна точка в личния ми картон. В края на краищата имаше редовни седмични огледи и внезапни проверки, почти винаги нощем, всяка втора седмица сигурно си е мислил, че няма да я кара много дълго така. Рано или късно някой от пазачите щеше да надзърне за Трита Хейлърт, за да се увери, че Анди не крие я остър нож, я цигари с марихуана, залепени лепенки на стената. И отговорът на това предположение трябва да е бил. Подяволите всичко това. Може за него цялата работа да е била игра. Колко време ще мине преди да ме открият? Затворът е дяволски потискащо място и възможността да те изненадат с извънредна проверка посред нощ, когато е свалил плаката, е придавала нещо пикантно на ранните му затворнически години. Вярвам, че е невъзможно да избяга само с един гол късмет. Не само за 27 години. Никога. Повярвах в това, когато той помогна на Байрон Хедли да заобиколи данъците върху падналото от небето наследство. Точно с това той тръгна напред. Или пък се е намесило и нещо друго, освен проклетия късмет, което също е работило за него. Той имаше пари и може да е пускал по нещо на някого, за да минава по-леко. Повечето от пазачите щяха да се съгласят, ако цената е добра парите отиват в джоба им, а затворникът си има своята снимка или специалните цигари. Освен това, Анди беше образцов затворник. Спокоен, любезен, възпитан, не налиташе на бой. Съвсем други бяха откачените и паникьорите. Обръщаха килиите им с краката нагоре най-малко веднъж на 6 месеца. Отваряха циповете на матраците – нарязваха и хвърляха възглавниците, грижливо запушваха от точните тръби на техните туалетни. След това, през 1950 г. Анди стана нещо повече от образцов затворник. През 1950 г. той стана ценно удобство, убиецът, който избягва данъците по-добре от всяка кантора. Той даваше безплатно съвети за имотното състояние, слагаше данъчни чадъри, попълваше заявки за заеми. Помня как седеше зад бюрото си в библиотеката и търпеливо, параграф по параграф, отхвърляше работата по договора за купуване на кола с заем шефът на пазачите искаше да купи на старо десото. Той казваше на човека кое е добро и кое е лошо в един договор. Обясняваше му, че можеш да купиш нещо с заем и да не те прецакат. Държеше го по-далеч от финансовите компании, които по това време бяха малко по-добри от законните акули, отпускащи заеми. Когато свърши, надзирателят протегна ръка към него, но веднага я прибра. Нали разбираш, за миг беше забравил, че има работа с човек, а не с талисман. Анди, продължи с данъчните закони и борсовите операции. Неговата цена не намаля, след като го пратиха за известно време в изолатора, а това можеше да стане. Той започна да получава пари за. Библиотеката и никой не се стараеше да претърсва килията му. Беше добър негър. Един ден, много късно в тези събития, може би през октомври 1967 година, дългосрочното хоби изведнъж се превърнало в нещо друго. През нощта, когато се пъхнал до кръста в дупката, а Ракел че висяла на задника му, острия край на неговия чук внезапно хлътнал до дръжката. Той успял да извади някои парчета от бетона – но сигурно е чул други да падат в шахтата, удрейки се ту в едната, ту в другата стена, като падали строполене в вертикалната пролука. Знаел ли е, че напредва към шахтата или е бил съвсем изненадан? Нямам представа. Може по това време вече да е виждал хилиографните копия, а може и да не е. Ако още не го е бил сторил, бъди сигурен, че скоро ги е открил. Изведнъж той разбрал, че това не е растуха, играта придобива по-висок залог. Неговия собствен живот, собственото му бъдеще, извисяването. И дори тогава той не е бил сигурен, но вече имал много добра идея, защото точно по това време той спомена Зихлата Нехо за първи път. С цялата си неочакваност, вместо да си остане само играчка, тази глупава дупка в стената го завладяла – ако е знаел за колектора на дъното и че той води извън затвора, така е било. Цели години си имаше грижи с ключа под скалата в Бъкстън. Сега вече са го налегнали други грижи, че някой натегач от новите надзиратели ще надникне зад плаката и ще открие всичко, или ще му сложат за квартирант, или пък ще го преместят. Всичко това се е въртяло в главата му около 8 години. Мога да кажа, че е един от най-хладнокръвните хора, които някога са живели. Ако аз живеех в такава несигурност, много скоро щях да откача напълно. Но Анди само си продължи играта. За 8 години негова грижа стана опасността да открият тайната му. Вероятността за това ще кажеш, защото въпреки, че старателно подреждаше картите в своя полза, като обитател на държавния затвор, той нямаше да спечели много. Ала боговете бяха щедри към него дълго време цели 19 години. Най-ужасната ирония на съдбата, за която се сещам, би могло да бъде освобождаването под честна дума. Представяш ли си? Три дни преди да бъде освободен, затворникът се премества в крило с по-лек режим за пълен физически и психически преглед докато той е там, килията се почиства основно. Вместо да излезе под честна дума, щяха да го пратят по стълбите долу в изолатора, след което щеше да продължи горе, но вече в друга килия. Ако е стигнал до шахтата през 1967 година, как не е избягал до 1975 година? Не зная със сигурност, мога само да направя някои много добри предположения. Първо, той е станал по-предпазлив от всякога. Беше много хитър, за да се втурне напред с бясна скорост и да се опита да избяга за 8 или 18 месеца даже. Може за известно време да е разширявал отвора на мястото, където е трябвало да пропълзи. Една дупка, голяма колкото чаяна чаша по времето на неговото новогодишно пиене през онази година. Дупка, голяма колкото чиния за вечеря, когато си пи на рождения ден през 1968 година. Голяма колкото поднос през 1969 година, когато откриха бейсболния сезон. По времето, за което си мисля, работата сигурно е потръгнала по-бързо от обикновено, имам предвид след като пробил стената. Струва ми се, че вместо да разпрашава парчетата и да ги изнася от килията си в тайните джобове, както описах, той просто ги е хвърлял в шахтата. Продължителният период от време, което му е трябвало, ме кара да мисля, че той не е посмял да направи това. Навярно е решил, че шумът може да предизвика нечие подозрение. Или пък, ако е знаел за колектора, се е боял, че парче бетон може да го щупи преди още да е готов, да повреди канализацията на блока и да предизвика проверка. А проверката, трябва да кажа, Щеше да донесе провал. Така или иначе, мисля си, по времето, когато Никсън положи за втори път клетва, дупката е била достатъчно широка, за да се промъкне през нея. И вероятно достатъчно бързо. Анди беше дребен човек. Защо не е избягал тогава? Точно тук моите научни предположения пропадат хора. От този момент те стават все по-примитивни. Една от възможностите е, че пространството, през което трябвало да пропълзи, е било задръстено от парчета и се е наложило да ги изнесе. Но това не би отнело цялото време. Тогава какво? Мисля, че Анди се е оплашил. Обясних ти според възможностите какво е да бъдеш институционен човек. Отначало не можеш да понасеш тези четири стени, после се примиряваш с тях, накрая ги приемаш. И тогава, когато тялото, умът и духът ти се нагодят към живота в тази среда, започваш да ги обичаш. Казват ти кога да ядеш, кога да пишеш писма, кога да пушиш. Ако работиш в пералнята или в завода за плочи, осигуряват ти по 5 минути на час, през които можеш да отидеш в банята. За 35 години моето време беше в еди колко си часа и 25 минути. След 35 години това беше единственото време, от което имах нужда да се изпикая или да си освободя червата. Еди колко си часа и 25 минути. И ако по някаква причина не мога да отида до туалетната, нуждата минава в и 30 и щеше да се появи следващия час в и 25. Мисля, че Анди се бореше с този тигър, с този институционен синдром и с порасналия страх, че всичко може да е на празно. Колко ли нощи е лежал буден под своя плакат с мисълта за колектора, като е знаел, че това е единственият шанс, който ще има някога? От хилиографните копия, навярно е научил колко голям е отворът на тръбите, но чертежите не са могли да опишат какво става вътре в тръбата, ще може ли да си поеме дъх и да избегне задушаването. Не са ли толкова едри плъховете, че да се бие с тях? Вместо да продължи бягството, хелиографните копия не са могли да му обяснят какво ще намери в края на тръбата, когато стигне и ако стигне до него. Съдбата би могла да си направи с него и по-жестока шега, отколкото ако му беше изпратила освобождаване под честна дума, Анди се вмъква в колектора, пълзи 500 метра сред задушаващия, вонящ на лайна мрак и накрая стига до дебела решетка. Ха-ха, много смешно. Това трябва да му е минало през акъла. И ако след дълго чакане наистина дойде времето и той успее да избяга, ще може ли да намери цивилни дрехи, ще може ли да се отдалечи незабелязано от околността на затвора. И накрая да предположим, че той се измъкне. От тръбата, отдалечи се от Шошенк преди да вдигнат тревога, стигне до Бъкстън, Отмести оня камък и не намери под него нищо. Не е толкова драматично като това да стигнеш точно на същото място и да видиш, че там се издига висок блок с апартаменти или да излезеш на паркинга на някой супермаркет. Може някое малко момче, което обича камъните, да е забелязало вулканичното стъкло, да го е повдигнало, да е видяло ключа от сейфа и да го е занесло заедно с камъка в стаята си като сувенир. Възможно е през ноември някой ловец да е ритнал камъка, да е оставил на открито ключа, а катеричка или врана, които харесват ярките, блестящи предмети, да са го отмъкнали някъде. Може през една от годините да е имало пролетно наводнение, което да е пробило стената и да е отнесло ключа. Всичко е възможно. Мисля си, това, че Анди просто се е притаил на място за известно време, сигурно е много примитивно предположение. Човек не може да загуби, ако не заложи. Какво можеше да загуби, ще попиташ. Библиотеката – това първо. Отровният мир на институционния свят – второ. Всякакъв бъдещ шанс да постигне своята независима самоличност. Но накрая той избяга, както ти казах. Опита се и не офейка ли по един брилянтен начин? Кажи! Но наистина ли успя да избяга? Ще попиташ. Какво е станало след това? Какво е станало, когато нагазил в оная ливада и вдигнал камъка, ако допуснем, че камъкът е бил още там? Не мога да ти опиша тази картина, защото този институционен човек е все още в своята институция, и го чакат още дълги години там. Ще ти кажа само едно. През 1975 година, в самия край на лятото, на 15 септември, ако трябва да бъда точен, получих почтенска картичка, пусната в малкото градче Макнейри, щата Тексас. Това градче е от американската страна на границата, точно срещу Ел Пурвенир, Мястото за съобщение на картичката беше съвсем празно. Но аз знае от кого е. Усещам го със сърцето си, така сигурно, както зная, че един ден всички ще умрем. Макнейри е мястото, където е пресякал границата. Макнейри, щата Тексас. Това е моят разказ, Джак. Никога не съм си мислил колко ще е дълъг, ако го напиша. Или колко страници ще излезе. Започнах да пиша след получаването на картичката и завършвам на 14 януари 1976 година. Изписах три молива и цял куп хартия. Криех страниците, за да не може всеки да ми надуши следите. Съживих повече спомени, отколкото можех да си помисля. Да пишеш за себе си е нещо, като да потопиш клон в бистра речна вода и да го влачиш по калното дъно. Добре де, ти не пишеш за себе си, Чувам да се обажда някой от галерията. Пишеш за Анди Дюфрен. Ти си само един епизодичен герой в собствената си история. Знаеш, че не е така. Всичко това е за мен. Всяка проклета дума от разказа за Анди беше част от мен, която няма никога да унищожат. Част от мен която ще се възрадва, щом наиподир подир вратите се отворят пред мен и аз изляза с ефтиния си костюм и с жалките 20 долара в джоба. Тази нищожна частица от моето същество ще се възрадва, колкото и да е стара, разнебитена и наплашена останалата част от мен. Мисля, че Анди владее по-сигурно тази частица и я използва по-добре от мен. Има и други, които си спомнят за Анди. Гордеем се с това, че избяга, а лъни е и малко тъжно. Някои птици не са създадени за клетка, така е. Перата им са твърде ярки, песните твърде чисти и диви. Или трябва да ги пуснеш, или щом твориш клетката да ги нахраниш, те ще изхвъркнат от нея под носа ти. И тази част от теб, която знае колко грешно е да ги затвориш, ще се зарадва първа, но частта, в която ти живееш е прекалено мръсна и пуста, за да ги освободиш. Това е историята и се радвам, че ти я разказах. Макар, че е малко незавършена и някои спомени, които моливат събуди като клон, който се влачи по калното дъно на реката, ме правят малко тъжен и дори по-стар, отколкото съм. Благодаря ти, че ме изслуша. Анди, ако наистина си там, както се надявам, погледни и за мен звездите веднага след залеза, докосни пясъка, гази из водата, чувствай се свободен. Никога не съм очаквал, че пак ще ме обхване тази словохотливост, но съм тук със своите уръфани и прегъвани листове, пръснати на бюрото пред мен. Към тях добавям три или четири страници, като пиша в чисто нов бележник. Бележника купих в някакъв магазин. Просто влязох в магазин на улица Портландс Конгрес и го купих. Мислех, че съм сложил края на моята история в затвора, Шоушенг през един мрачен януарски ден на 1976 година. Сега е май 1977 и аз седя в малка ефтина стая в портландския хотел Брюстър, за да добавя още нещо. Прозорецът е отворен и шумът от уличното движение е мощен, възбуждащ и заплашителен. Тук поглеждам към този прозорец, за да се уверя, че е без решетка. Нощем спя зле, защото колкото и ефтина да е тази стая, Леглото изглежда прекалено голямо и разкошно. Събуждам се всяка сутрин, точно в 6 и 30 с чувството за обърканост и оплаха. Сънищата ми са кошмарни. Имам ненормалното чувство за свободно падане. Това усещане е ужасяващо като пиянство. Какво се случи в живота ми? Познайде. Пуснаха ме под честна дума след 38 години рутинно слушане и рутинно отхвърляне, най-подир ме пуснаха. Сигурно са решили, че на 58 години съм достатъчно изхабен и напълно безопасен. Склонен бях да изгоря документа, който ти прочете. Излизащите под честна дума се претърсват толкова грижливо, колкото и новите. Риби освен, че съдържат достатъчно динамит да ми осигурят обръщане крагом и нови 6 или 8 години вътре, моите мемуари крият и още нещо. Името на града, където се надявам, че се намира Анди Дюфрен. Мексиканската полиция на драго сърце си сътрудничи с американската, и аз не искам моята свобода. Или моето нежелание да се откажа от историята, за чието написване работих дълго и усилено да струва на Анди неговата свобода. Спомних си как Анди внесе 500 долара през 1948 година и изнесох моя разказ по същия начин. Само за по-голяма безопасност внимателно преписах всяка страница, където се споменаваше зихлата Нехо. Ако листовете бяха намерени при външното ми претърсване, както му викат в Шенк, пак щеше да ме завърти въртележката – но ченгетата щяха да търсят Анди в перуанския морски град Ласин Трудес. Комисията за освобождаване под честна дума ми осигури работа като помощник в залата за стоки в големия Фудуей Маркет на Спрюс Мол в Южен Портланд, което ще рече, че станах само още едно застаряващо лошо момче. Нали знаеш, има само два вида лоши момчета. Стари и млади. Никой не поглежда нито едните, нито другите. Ако пазаруваш в Фудуей на Спрюс Мол, мога даже да ти занеса покупките до колата. Но трябва да си пазарувал там между март и април 1977 година, защото точно толкова време работих там. Отначало изобщо не мислих, че ще мога да бачкам навън. Описах затвора като модел с по-ниска скала от външния свят. Там хората са други, те даже говорят по-бързо. И по-високо. Това беше най-трудното приспособяване, което някога ми се е налагало. И още не съм извървял по целия му дълъг път. Да вземем жените. След като 40 години не знаех, че са половината от човечеството, изведнъж започнах работа в магазин, пълен с жени. Стари жени, бременни жени, облечени в тениски с стрелки, които сочат надолу штампован надпис «Тук има бебе». Мършави жени през блуските, на които се виждаха зърната на гърдите им. Жени, които носят още някои неща, както по онова време, когато предстоеше да ме арестуват и да започне разглеждането на делото. Жени от всякакъв вид и ръст. Усетих, че се въртя полу надървен почти през цялото време и започнах да се проклинам, че съм само един мръсен дъртак. Другата трудност беше ходенето до туалетната. Когато се налагаше да отида, трябваше да потисна съкрушителната нужда и да съгласувам това с шефа. Да, зная това, което мога да отида и да направя в този прекалено светъл външен свят, е едно. Съвсем друго беше да приспособя моето вътрешно аз към това знание след всичките тези години когато трябваше да съгласувам отиването до палетната с надзирателя или пък след два дни прекарат в изолатора за наказание. Шефът не ме обичаше. Беше младо момче, 26-7 годишно, и забелязах, че изпитва нещо като погнуса от мен. Начинът, по който едно умилкващо се угодливо старо псе пълзи по корем пред теб, за да стане любимец, сигурно отвращава човека. Господи! Отвръщавах се от себе си. Но не можех да сторя нищо. Исках да му кажа: Ето какво прави от теб цял живот в затвора, момче. Той превръща всеки човек с власт в господар, а теб в куче на всеки господар. Може да знаеш, че си станал куче даже и в затвора, но щом всеки друг, облечен в сиво, е куче, това няма никакво значение. Вън, да, там е важно. Ала не можех да кажа на младото момче това. То нямаше да ме разбере. Нито пък моят попечител, Едър, с претенции за бивш моряк от военноморския флот, с огромна червена брада и цели купища полски вицове. Виждахме се с него по за пет минути. Всяка седмица, нали, не си зад решетките, ред питаше след като свършваше с полските си вицове. Отговарях му да из това приключвахме до следващата седмица. Музиката по радиото. Когато влязох вътре, големите оркестри тък му набираха скорост. Сега всяка песен звучи така, сякаше за чукане. Толкова много коли. Отначало имах чувството, че държа живота си в своите ръце, когато пресичах улицата. Нещо повече. Всичко беше чуждо и заплашително, но може би ще добиеш представа или поне ще хвърлиш поглед върху част от нещата. Когато си пуснат под честна дума, почти всичко може да ти послужи. Срам ме е да си призная, но започвам да мисля как да свия пари или да открадна стока от Фудуей. Нещо, с което да се върна пак там, където е спокойно и знаеш всичко, което ще стане през деня. Ако не познавах Анди, сигурно щях да го направя. Но аз продължавах да мисля за човека, който прекара тези дълги години в търпеливо пробиване на цимента с геоложкия чук, за да извоюва свободата си. Мислех за това и се срамувах. После пак ми хрумваше същата мисъл. Е, можеш да кажеш, че той е имал повече основания от мен да бъде свободен. Той имаше нова самоличност и много пари. Но това не е съвсем вярно, нали разбираш? защото той не знаеше със сигурност, че новата самоличност е още там, а без новата самоличност парите щяха да останат недостижими. На него му трябваше само да е свободен и ако бях ритнал онова, което имах, щях да се изхрача върху всичко, което той така опорито се стремеше да завоюва. След излизането ми направих едно пътуване на автостоп до малкия град Бъкстън. Това беше в началото на април 1977 -а. Снегът по полето тък му беше започнал да се топи. Въздухът едва начеваше да се затопля, бейсболните отбори отиваха на север да започнат новия сезон, играйки единствената игра, която Бог одобрява. Сигурен съм. На тръгване взех компаса на Силва в джоба си. В Бъкстън се е ширнала голяма ливада, беше ми казал Анди, и в северния край на тази ливада се издига каменна стена, също като в поема на Робърт Фрост. Някъде в основата на тази стена лежи камък, чието място не е на една ливада в Мейн. Пращат те за зелен хайвер, ще речеш. Колко ливади има в малко селско градче като Бъкстън? 50. 100. Отличен опит бих казал, че са дори повече, ако сложиш в това число и обработените земи, които може и да са били обрасли с райграс по времето, когато Анди влезе вътре. А ако намерех същото поле, можеше и да не разбера, защото беше напълно възможно да пропусна онова черно парче, вулканично стъкло, още повече, че Анди би могъл да го пъхне в джоба си и да го вземе със себе си. И тъй ще се съглася с теб. Няма съмнение, пращат ме за зелен хайвер. Нещо по-лошо, това е опасно за човек – пуснат под честна дума, защото някои от тези полски участъци са отбелязани с табелка влизането забранено. И както казах, те са повече от щастливи пак да ти хвърлят задника в затвора, ако преминеш чертата. За зелен хайвер. Но същото е да къртиш бетонната стена 27 години. Когато не си човек, който може да бъде полезен, а само едно лошо старо момче, желателно е твоето хоби да насочва ума ти към новия живот. А моето хоби беше да търся камъка на Анди. Отидох на автостоп до Бъкстън и обходих пътищата. Слушах птиците, слушах как текат водите в каналите под шосетата. Разглеждах бутилките, които отстъпващите снегове откриваха. Точно толкова безполезно невъзвръщаеми. Съжалявам, че го казвам. Светът изглежда го беше ударил на прахосничество, откак влязох в затвора. А аз все дирех ливадата. Повечето от тях можех да отхвърля веднага. Едни нямаха каменни стени. Други имаха, но компасът сочеше, че са обърнати в друга посока. За всеки случай, обходих и тези, които бяха разположени по друг начин. Беше ми приятно да го правя. И при тези разходки сред природата наистина се чувствах свободен, спокоен. Някакво старо куче се навърташе край мен една събота. А един ден видях измършавяла от зимния глад сърна. После дойде 23 април, денят, който никога няма да забравя, даже и да живея още 58 години. Беше благоуханен съботен следобед. И аз вървях по пътя, за който малкото рибарче на моста ми каза, че бил Олд Смит Бях си взел обед в кафява турбичка на Фудуей и го изядох, седнал на камък край пътя. След като се нахраних, внимателно зарових остатъците в земята, както ме учеше баща ми преди да умре. А тогава бях само една дребна рибка, не по-голяма от онова рибарче, който ми каза името на шосето. Към два часа стигнах до голяма ливада от лявата ми страна. В далечния и край се издигаше каменна стена, която отиваше на северозапад. Тръгнах нататък през влажната земя и започнах да разглеждам стената. От един дъп се обади малка катеричка. На три четвърти от края на стената видях камъка. Няма грешка, черно стъкло, гладко като коприна. Гледах го дълго и усещах, че мога да заплача просто така, без нищо. Катеричката ме последва и продължи да браштолеви. Сърцето ми биеше лудо. Когато се посъвзех, отидох до камъка, клекнах до него. Ставите на коленете ми изтрещяха като двуцевна пушка и оставих ръката ми да го докосне. Той беше истински. Не го вдигнах, защото мислех, че може да има нещо под него. Лесно можех да мина съвсем близо, без да намеря онова, което е скрито под него. Не бях решил да го отнеса с мен, защото не беше мой. Имах чувството, че ако го взема от полето, това ще е най-лошият вид кражба. Вдигнах го само да го поразгледам по-добре, да опитам тежеста му и да се убедя в съществуването му, като възприема неговата фина повърхност чрез кожата си. Дълго гледах онова, което се намираше под него – Очите ми го видяха, но на мозъка му трябваше време, за да го взема. Това беше плик, грижливо обвит в найлонова турбичка, за да не се намокри. На плика с четливия почерк на Анди беше написано името ми. Грабнах плика и оставих камъка на мястото, където го беше сложил Анди, а преди него – приятелят на Анди. Драги ред, ако това писмо е в ръцете ти, трябва да си вече вън тъй или инак носи вън. И ако продължиш, можеш да отидеш малко по-далеч. Предполагам, че помниш името на града, нали така? Ще ми трябва добър човек да задвижа плановете си. Между другото, пини глътка за мен и мисли, че всичко свърши. Помни, че надеждата е хубаво нещо, а хубавите неща никога не умират. Надявам се, че това писмо ще те намери и че си здрав твой приятел Питър Стивенс. Не прочетох това писмо в полето. Изпитах ужас, имах нужда да се измета по-бързо, преди да са ме забелязали. Може би по-подходящо за случая е да кажа, че се боях да не ме арестуват. Върнах се в моята стая и там го прочетох сред аромата на вечеря за стари посетители, която ми поднесоха горе, бифорони, рейсарони, нудларони, нещо такова. Можеш да се хванеш на бас, че ядох същото което ядат старите хора с ограничени доходи в Америка и че сигурно завършваше на рони. Отворих плика, прочетох писмото, хванах се за главата и извиках. В писмото имаше 20 нови 50 доларови банкноти. А сега съм в хотел Брюстър, формално погледнато беглец от правосъдието нарушаване на честната дума е моето престъпление. Никой няма да блокира пътя, за да хване престъпник с такова обвинение, предполагам. Това поне зная. Имам този ръкопис. Багажът ми е с размери на докторска чанта. В него е всичко, което притежавам. Имам 19,50, 4 десетачки, 5, 3 по 1 долар и разни дребни. Развалих едната педесетачка да си купя бележник и пакет цигари. Чудя се какво да правя. Но тук всъщност няма въпрос. Съществуват само два избора – или да живееш, или да вземеш и да пукнеш. Първо връщам този ръкопис в чантата си. После я затварям, грабвам си пълтото, слизам долу и вдигам гълъбите от този бардак. После поемам изграда към някой бар, пускам пред съдържателя тези 5 долара и си поръчвам две бързи Джак Даниелс, едно за мен и едно за Анди Дюфрен. Съвсем различно е от тези една-две бири. Те бяха първото нещо, което пих на свобода от 1938 година насам. После пускам 1 долар на съдържателя и му благодаря сърдечно. Излизам от бара и отивам по Спринг Стрит до станцията Грейхаунд и купувам автобусен билет до Ел Пасо през Нью Йорк. Когато стигна до Ел Пасо, купувам билет до Макнейри. А в Макнейри имам шанс да разбера дали един стар мошеник като мен може да преплува през границата до Мексико. Помня точно името. Зихуата Нехо. Много е красиво, за да го забравя. Чувствам се развълнуван, толкова развълнуван, че едва държа молива в разтрепераната си ръка. Мисля, че това е треската, която може да изпита само свободен човек, поел на дълъг път, чийто край не се вижда. Надявам се, че Анди е там. Надявам се да стигна до там през границата. Надявам се да видя моя приятел и да му стисна ръката. Надявам се, че пасификът е тъй син, както е в мечтите ми. Надявам се. Край.